3. Ай. В 1808 година император Александър ходи в Ерфурт за нова среща с император Наполеон и във висшето Петербургско общество много се разправяше за величието на тая тържествена среща. В 1809 година близостта на двамата властелини на мира, както наричаха Наполеон и Александър, стигна до там, че когато Наполеон през тая година обяви война на Австрия един руски корпус мина границата да съдействува на предишния си враг Бонапарт против предишния си съюзник, австрийския император. До там, че във висшето общество се говореше за възможен брак на Наполеон с една от сестрите на император Александър. Но освен външно-политическите съображения, вниманието на руското общество в това време беше насочено с особена живост към вътрешните преобразования, които бяха прокарвани тогава във всичките области на държавното управление. Ала животът през това време, истинският живот на хората, с техните съществени интереси за здравето, за болестите, за труда и отдиха, с техните интереси на мисълта, на науката, поезията, музиката, любовта, приятелството, омразата и страстите си течеше както винаги, независимо и извън политическата близост или връжда с Наполеон Бонапарте и извън всичките възможни преобразования. Княз Андрей проживя неотлъчно две години на село. Всички начинания, които Пиер бе замислил в именията си и не докара до никакъв резултат, тъй като сменяше непрестанно една работа с друга, всички тия начинания бяха изпълнени от княз Андрей, без да разправя комуто и да било за тях и без особен труд. Той имаше в най-висока степен онази липсваща на Пиер практическа упоритост, която без размах и усилия от негова страна даваше движение на работата. Едно негово имение с 300 души селени беше записано като свободни земеделци. Това бе един от първите примери в Русия. А в другите, ангарията беше заменена с оброк. В Богочарово на негова сметка беше доведена учена акушерка, за да помага на родилките, а свещеникът срещу заплата учеше на четмо и писмо селските деца и децата на слугите половината от времето си княз Андрей прекарваше в людарение си егори гори с баща си и с сина си, който беше още с бавачки. Другата половина от времето в Богочаровската обител, както баща му наричаше неговото село. Макар да бе казал на Пиер, че е равнодушен към всички външни събития в света, той ги следеше усърдно, получаваше много книги и за свое очудване, когато при него или при баща му пристигаха хора, току-що излезли от Петербург, от водовъртежа на живота, забелязваше, че тия хора, колкото се отнася до познаването на всичко, което ставаше във външната и вътрешната политика, бяха много по-назад от него, живеещия неотлъчно на село. Освен занимаването с именията си, освен общото си занимание с четене на най-разнообразни книги, княз Андрей се занимаваше през това време с критически разбор на последните наши две несполучливи кампании и със съставяне на проект за изменение на нашите военни устави и постановления. През пролетта на 1809 г. княз Андрей замина за рязанските имения на сина си, чийто настойник беше той. Постоплен от пролетното слънце, той седеше в каляската, поглеждайки първата трева, първите листа на брезите и първите кълба, бели пролетни облаци, разтичали се по ярката синева на небето. Той не мислеше за нищо а весело и безсмислено гледаше в страни. Минаха мястото на сала, дето преди година беше приказвал с пиер. Минаха през едно мръсно село, край Хармани, край покълнали зимни посеви, по надолнище с останал сняг до моста, по нагорнище с подровена глина, краивици от стърнища и раззеленили се тук там храсталаци и навлязоха в Брезова гора от двете страни на пътя. В гората беше почти горещо, не се усещаше вятър. Брезите покрити цели с зелени лепкави листа, не помръдваха, а изпод миналогодишните листа, подигайки ги, се подаваше зеленееща се, първата трева и морави цветчета. Пръснатите тук там, из Брезовата гора, дребни ели със своята груба вечна зеленина, напомняха неприятно за зимата. Когато влязоха в гората, конете почнаха да пръхтят и по-ясно пролича, че се потяха. Лакеят Пьотр каза нещо на Кочияшък и Кочияшът отговори утвърдително. Но личеше, че на Пьотр не му стигаше споделянето с кочияша. Той се извърна от капрата към господаря. Ваше сиятелство, колко е леко! Каза той почтително усмихнат. Какво? Леко ваше сиятелство! Какво казва той? Помисли княз Андрей. Да, сигурно за пролетта. Помисли той, като погледна в страни. Наистина всичко вече е зелено, колко бързо. И брезата, и смрадликата, и елшата вече почва. А на дъба не се забелязва. Да, ето го дъба, край пътя се издигаше дъб. Навярно десетократно по-стар от брезите, от които се състоеше гората, той беше десет пъти по-дебел и два пъти по-висок от всяка бреза. Беше грамаден дъб, който само двама души можеха да обхванат с отдавна, както се виждаше, изпокършени клони и изпочупена кора, с зарасли стари струпеи. Със своите грамадни тромави, несиметрично разперени възлести ръце и пръсти, той се възправяше като стар, навъсен и презрителен изрод между усмихващите се брези. Само той единствен не искаше да се подчини на пролетното очарование и не искаше да види нито пролета, нито слънцето. Пролет и любов и щастие. Сякаш казваше той е дъб. Как не ви омръзва все същата глупава и безсмислена измама? Все едно и също и все измама. Няма ни пролет, ни слънце, ни щастие. Ето, вижте, задушени мъртви елши. Винаги еднакви, ето и аз, разперил отчупените си изподрани пръсти, отдето и да са покарали, от гърба, от страните. Както са покарали, така и стоя, и не вярвам на вашите надежди и измами, минавайки през гората, княз Андрей няколко пъти се обърна да изгледа тоя дъб, сякаш очакваше нещо от него. Цветя и трева имаше и под дъба, но той все тъй намръщен, неподвижно, уродливо и упорито се възправяше посред тях. Да, той е прав, хиляди пъти е прав, той е дъп. Мислеше княз Андрей. Нека другите, младите, се поддават отново на тая измама. Ние познаваме живота. Нашият живот е свършен. Цяла нова редица мисли безнадежни, но тъжно приятни във връзка с този дъп, изникна в душата на княз Андрей. През това пътуване той сякаш наново премисли целия си живот – и стигна до по-раншното, успокоително и безнадежно заключение, че не му трябва да почва нищо, че трябва да доживява живота си, без да върши зло, без да се тревожи и без да желая нищо. Второ римско, по настойническите работи на рязанското имение, княз Андрей, трябваше да се срещне с околийския предводител. Предводителят беше граф Иля Андреевич Ростов и в средата на май княз Андрей тръгна да отиде при него. Беше вече горещият период на пролетта, Гората цяла себе облякла вече, имаше прах и беше толкова горещо, че когато човек минаваше край вода, искаше му се да се окъпе. Невесел и огрижен от мислите си по различните си работи, за които трябваше да пита предводителя, княз Андрей се приближаваше по градинската алея към отрадненската къща на Ростови. Вдясно, зад дървесата, той чу весели женски викове и видя тичаща група девойки, които пресичаха пътя на каляската пред всички други. Най-близо притича към каляската чернокоса, много тъничка, странно тъничка, черноока девойка, в жълта басмена рокля, забрадена с бяла носна кърпа, изпод която се подаваха кичури разчорлени коси. Девойката викаше нещо, но като видя чужд човек, без да го погледне, припна разсмяна назад. Кой знае защо, на княз Андрей, изведнъж му стана тъжно. Денят беше толкова хубав, слънцето бе толкова ярко, наоколо. Всичко тъй весело а тая тъничка и хубавичка девойка не знаеше и не искаше да знае за неговото съществуване и беше доволна и щастлива от някакъв свой, отделен, сигурно глупав, но весел и щастлив живот. На какво толкова се радва? За какво ли мисли? Не за военния устав, не за уреждане положението на рязанските оброчни селени. За какво мисли тя и от какво е щастлива? Неволно и с любопитство се питаше княз Андрей крепостни селени, които плащали на помещика оброк, налог в пари или в продукти, вместо да работят ангария. В 1809 г. граф Иля Андрейч живееше в отрадно Евсетей, както и по-рано, т.е. приемайки в къщата си почти цялата губерния, сходене на лов, с театри, обеди и музиканти. Както на всеки нов гост, той се зарадва на княз Андрей, и почти насила го остави да нощува. През отекчителния ден, в който княз Андрей беше занимаван от по-старите домакини и от най-почетните гости, с които по случай на ближаващия имен ден беше пълна къщата на стария граф, Булконски, на няколко пъти поглеждайки Наташа, която се смееше на нещо си и се веселеше сред другата, младата половина на компанията, непрестанно се питаше. За какво мисли тя? На какво толкова се радва. Вечерта, останал сам на ново място. Той дълго не можа да заспи. Че те след това угаси свеща и пак я запали. В стаята с затворени отвътре капаци беше горещо. Яд го беше и на този глупав старец. Тъй наричаше той Ростов, който го бе задържал, уверявайки го, че необходимите книжа са в града и не са още донесени и на себе си, че е останал. Княз Андрей стана и се приближи до прозореца, за да го разтвори. Щом разтвори капаците, лунната светлина, която сякаш бе дебнала до прозореца и отдавна чекала това, нахлу в стаята. Той отвори прозореца. Нощта беше хладна и неподвижно светла. Тук пред прозореца имаше редица окастрени дървеса, черни от едната и сребристо осветени от другата страна. Под дървесата имаше някаква сочна, мокра, кичеста растителност, тук там са сребристи листа и стъбла. По-нататък, зад черните дървета, имаше някакъв блеснал от руса покрив, по-вдясно голямо кичесто дърво с ярко бял ствол и клони и над него почти пълна луна на светлото, почти безвезно пролетно небе. Княз Андрей се облакати на прозореца и очите му спряха на това небе. Стаята на княз Андрей беше на средния етаж. В стаите над него също имаше хора и те също не спяха. Той чу отгоре женски гласове. Още веднъж само, рече женски глас, който княз Андрей веднага позна. Но кога ще спиш? отговори друг глас. Няма, не мога да спя какво да правя. Хайде, за последен път. Двата женски гласа запяха някаква музикална фраза, която беше краят на нещо. Ах, каква прелест! Е, сега да спим и край. Ти спи, аз не мога, отговори първият глас, който се бе приближил до прозореца личеше, че тя съвсем се бе подала навън, защото се чуваше шумоленето на роклята й и дори дишането. Всичко бе затихнало и вкаменено, както луната и нейната светлина и сенки. И княз Андрей се боеше да помръдне, за да не издаде своето неволно присъствие. Соня, Соня, чу се пак първият глас. Но как може да се спи? Я погледни каква прелест. Ах, каква прелест! Но събуди се де, Соня, каза тя почти с сълзи в гласа. Ами, че такава прелестна нощ никога, никога не е имало. Соня неохотно отговори нещо. Не, погледни каква луна. Ах, каква прелест! Ела тука! Душичко, гълъбче, ела тука! Е, виждаш ли? Да клекна така, ей така на, да прегърна нозе под коленете си, силно, колкото може по-силно, човек трябва да се стегне. И бих връкнала. Ей така, стига, ще паднеш. Чу се боричкане и недоволният глас на Соня. Минава вече един часът. Ах, ти всичко ми разваляш. Хайде, върви си, върви. Пак всичко се смълча, но княз Андрей знаеше, че тя все още седи там, чуваше от време на време тихо движение, а от време на време и въздишки. Ах, Боже мой, Боже мой, какво е това? Извика неочаквано тя. Е, хайде, да спим и затръшна прозореца не ще и да знае за моето съществуване. Помисли княз Андрей, като се вслушваше в думите й и, кой знае защо, очакваше и се страхуваше, че тя може да каже нещо за него. Пак тя, сякаш нарочно. Помисли той. В душата му изведнъж кипна такава неочаквана бъркотия от младежки мисли и надежди, противоречащи на целия му живот, че като се почувства безсилен да уясни състоянието си, то так си заспа. Трето римско, наследния ден, Сбугувайки се само с графа, без да дочака появяването на дамите, княз Андрей си тръгна за вкъщи. Беше вече началото на юни, когато княз Андрей, връщайки се дома, навлезе пак в оная брезова горичка, в която старият чепат дъпта и странно и незабравимо го бе поразил. Звънчетата дрънкаха сега още по-приглушено, отколкото преди месец. Всичко беше изпълнено, сенчесто и гъсто. И младите ели, пръснати из гората, не нарушаваха общата красота и като се приспособяваха към всичко наоколо, зеленееха нежно спухкави млади издънки. Целият ден беше горещ, някъде се канеше буря, но само едно малко облаче напръска пръха по пътя и сочните листа. Лявата страна на гората беше тъмна в сянка. Дясната, мокра, лъскава, блестеше на слънцето, поклащайки се едва-едва едва от вятъра. Всичко цъфтеше. Славите пееха, и извиваха то наблизо, то далече. Да, тук, в тая гора, беше дъбът, с който бяхме съгласни, помисли княз Андрей. Но да е той, помисли отново княз Андрей, като погледна лявата страна на пътя и без сам да знае, без да го познае, се любуваше на тоя дъб, който търсеше. Цял преобразен разперил като шатър сочната си, тъмна зеленина, Стария дъб сякаш се разтапеше, поклащайки се едва-едва в лъчите на привечерното слънце. Нито възлестите пръсти, нито струпеите, нито старото недоверие и скръп. Нищо не се виждаше. През твърдата стогодишна кора бяха поникнали без клончета сочни млади листа и не можеше да се повярва, че тоя старец ги бе родил. Да, същия дъб, помисли княз Андрей и изведнъж го обзе безпричинно пролетно чувство на радост и обнова. Той отведнъж и едновременно си припомни всички най-хубави мигове в живота си. И Аустерлиц с високото небе, и мъртвото укорно лице на жена си, и Пиерна Сала, и девойчето, развълнувано от красотата на нощта, и тая нощ, и луната. Той изведнъж си спомни всичко. Не на 31 години, животът не е свършен, неочаквано, окончателно и безвъзвратно реши княз Андрей. Не е достатъчно, че знае всичко, което имам в себе си, трябва да го знаят всички. И Пьер. И това девойче, което искаше да хвъркне в небето. Трябва всички да ме познават, трябва моят живот, да не тече само за мен, трябва те да не живеят тъй, независимо от моя живот, както това девойче, а той да се отразява върху всички и всички да живеят заедно с мене. Като се върна от пътуването си, княз Андрей реши да замине през есента за Петербург и измисли разни причини за това решение. Цяла редица разумни логически доводи. Защо му е необходимо да отиде в Петербург и дори да служи там, бяха всеки миг на негово разположение. Сега той дори не разбираше как е могъл някога да се съмнява, че е необходимо да вземе дейно участие в живота, също както преди месец не разбираше как би могло да му хрумне да замине от село. Струваше му се ясно, че всичките му опити от живота щяха да пропаднат на празно, и да станат безсмислени, ако той не ги приложеше в работата си и не вземеше отново дейно участие в живота. Той дори не разбираше как, основавайки се на същите оскъдни разумни доводи, по-рано му се струваше очевидно, че би се унизил, ако сега, след уроците си от живота, отново би повярвал, че е възможно да принася полза, и да има щастие и любов. Сега разумът говореше съвсем друго. След това пътуване княз Андрей почна да се отекчава на село, предишните занимания не го интересуваха и често, останал сам в кабинета си, ставаше, приближаваше се до огледалото и дълго гледаше лицето си. Сетне се извръщаше и гледаше портрета на покойната Лиза, която с бухнати грецко е кадрици го гледаше нежно и весело от златната рамка. Тя не казваше вече на мъжа си предишните страшни думи. Тя просто и весело го гледаше с любопитство. И княз Андрей, с ръце на гърба си, дълго се разхождаше из стаята ту намръщен, ту усмихнат, като премисляше ония неразумни, неизразими с думи, скрити като престъпления мисли, свързани с Пиер, с славата и девойката на прозореца, с дъба, с женската хубост и любовта, които бяха променили целия му живот. И ако в тия минути някой влезеше при него, той биваше особено сух, строго решителен и най-вече неприятно логичен. По гръцки, Моун Шер, казваше някой път княжна Маря, като влизаше в такава минута при него. Николушка днес не бива да се разхожда, много е студено. Ако беше топло, в такива минути княз Андрей отговаряше особено сухо на сестра си. Той би тръгнал само по риза, а тъй като е студено, трябва да му се облекат топли дрехи, които са измислени тъкмо за това. Ето какво следва от това, че е студено, а не, че трябва да остане в къщи, когато детето има нужда от въздух, казваше той с особена логичност, сякаш наказваше някого за цялата скрита, нелогична, извършваща се в самия него вътрешна работа. В такива случаи, княжна Маря мислеше колко изсушава мъжете тая умствена работа. Четвърто римско, княз Андрей пристигна в Петербург през август 1809 година. Това време беше апогеят на славата на младия Сперански и на енергичното прокарване на неговите преобразования. През същия тоя август царят, пътувайки в каляска, която се бе преобърнала, падна, повреди си крака и остана три седмици в Петърхов, като всеки ден се виждаше единствено с Сперански. През това време се приготвяха не само двата толкова прочути, и разтревожили обществото указа за премахването на придворните чинове и за изпити за добиване на чин колежки асесор и статски съветник, но и цялата държавна конституция, която трябваше да промени съществуващия съдебен, административен и финансов ред на управлението в Русия. От Държавния съвет до Общинското управление. Сега се осъществяваха и въплащаваха уния неясни, либерални мечтания, с които император Александър се възкачи на престола и които той се беше стремил да осъществи с помощта на своите помощници – Чарторишки, Новосилцев, Кочубей и Строганов, които той сам шеговито наричаше. Цумит Ди и Салут публикуе – Комитет за общественото спасение. Сега всички те бяха заменени от Сперански по гражданските въпроси и от Аракчеев по военните. Наскоро след пристигането си княз Андрей, като камерхер, се представи в двореца и беше на официалния прием. Царят го видя два пъти, но не го удостои нито с една дума. На княз Андрей и по-рано винаги му се струваше, че е антипатичен на царя, че на царя е неприятно и лицето, и цялото му същество. В сухия, отдалечаващ поглед, с който го погледна царят, княз Андрей още повече от по-рано видя потвърждение на това предположение. Придворните обясниха на княз Андрей невниманието на царя към него с това, че негово величество бил недоволен – задето от 1805 година, Булконски не бе служил. Аз сам зная, че ние не сме господари на своите симпатии и антипатии, помисли княз Андрей, и зато и не мога и да мисля да представя лично на царя моя проект за военния устав, но работата сама ще говори за себе си. Той съобщи за проекта си на стария фелдмаршал, приятел на баща му. Фелдмаршалът му определи час, прие го любезно, и обеща да доложи на царя. След няколко дни съобщиха на княз Андрей, че трябва да се яви при военния министр граф Аракчеев. В 9 часа сутринта на определения ден княз Андрей се яви в приемната на граф Аракчеев. Княз Андрей не познаваше лично Аракчеев и никога не бе го виждал, но всичко, което знаеше за него, не му вдъхваше голямо уважение към този човек. Той е военен министр, доверено лице на императора никой не трябва да се интересува за неговите лични качества. Не му е поръчано да разгледа моя проект, следователно само той може да му даде ход. Мислеше княз Андрей. Чакайки реда си между многото важни и неважни лица в приемната на граф Аракчеев, през службата си повече адютанска, княз Андрей бе видял много приемни на важни лица и различните особености на тия приемни бяха много ясни за него. Приемната на граф Аракчеев имаше съвсем особен характер. По лицата на неважните хора в приемната на граф Аракчеев, очакващи реда си за аудиенция, беше изписано чувство на срам и покорност. По-високо поставените имаха еднакво изражение на неловкост, прикрито под маската на нехайност и на смешка над себе си, над положението си и над очакваното лице. Някои замислено се разхождаха напред-назад, други се смееха, шепнейки, и княз Андрей со обракей сила Андрейч и думите Чичо ще ти даде да разбереш, отнасящи се до граф Аракчеев, един генерал, важно лице, очевидно оскърбен, че трябваше толкова време да чака, седеше, като прехвърляше крак върху крак и презрително се усмихваше. Прякора, но щом се отвореше вратата, всички лица мигновено изразяваха само едно страх. Княз Андрей помоли дежурния да доложи втори път за него но дежурният го погледна насмешливо и каза, че ще дойде и неговият ред. След няколко лица, въведени и изведени от кабинета на министъра от адютанта, през страшната врата беше пуснат да влезе един офицер, който порази княз Андрей със своя унижен и изплашен вид. Аудиенцията на офицера продължи много. Изведнъж зад вратата се чуда гърми неприятен глас и бледният офицер с разтреперани устни излезе оттам, Хвана се за главата и прекоси приемната. След това княз Андрей бе доведен до вратата и дежурният му каза шепнешком вдясно към прозореца. Княз Андрей влезе в един скромен и чист кабинет и до масата видя 40 годишен човек с дълга талия, с дълга, ниско остригана глава и широки бръчки, с намръщени вежди над кестеняво зелени тъпи очи и увиснал червен нос. Ръкчеев изви глава към него, без да поглежда. Вие за какво молите? попита Аракчеев. Аз за нищо не, моля, ваше сиятелство, рече тихо княз Андрей. Очите на Ракчеев се насочиха към него. Седнете, каза Ракчеев, княз Болконски ли? Аз не моля за нищо, но негово величество е благоволил да препрати на ваше сиятелство подадения от мене проект. Вижте какво, драги, прочетох вашия проект, прекъсна го Аракчеев, който каза любезно само първите думи отново, без да го гледа в лицето, вземаше все по-свъдлив и презрителен тон. Предлагате нови военни закони. Закони има много, няма кой да изпълнява старите. Днес всички пишат закони, по-лесно е да се пише, отколкото да се върши. Аз дойдох по волята на Негово Величество да узная от ваше сиятелство какъв ход. Смятате да дадете на подадения проект, рече учтиво княз Андрей. На вашия проект е сложена резолюция от мене и е изпратена в комитета. Аз не одобрявам, каза Ракчеев, като стана и взе проекта от писалището. Ето, подаде го той на княз Андрей. На проекта напряко, с молив, без главни букви, без да се спазва правопис и без препинателни знаци, беше написано неоснователно съставено, понеже като подражание е преписано от Френския военен устав и без нужда се отклонява от военния артикул. В какъв комитет е изпратен проектът? попита княз Андрей в Комитета за военния устав и с мое предложение, ваше благородие, да бъде зачислен в него за член. Само, че без заплата. Княз Андрей се усмихна. Аз и не желая. Без заплата като член, повторя Ръкчеев. Довиждане. Хей, вика и друг. Кой има още? Извика той, като се поклони на княз Андрей. Вие, Очаквайки съобщение, че е зачислен член на Комитета, княз Андрей възобнови старите си познанства, особено с ония лица, които, както знаеше, имаха власт и можеха да му потрябват. В Петербург той изпитваше сега чувство, подобно на чувството в навечерието на сражение, когато биваше измъчван от тревожно любопитство и непобедимо го влечеше към висшите сфери. Там, дето се подготвяше бъдещето, от което зависеха съдбите на милионите. От озлобението на старците, от любопитството на непосветените, от сдържаността на посветените, от припреността и загрижеността на всички от неизчислимия брой комитети и комисии, за съществуването на които узнаваше наново всеки ден, той чувствуваше, че сега, в 1809 година, тук в Петербург, се готвеше някакво гигантско гражданско сражение, главнокомандуващият на което беше неизвестно немо, таинствено лице, което му се струваше гениално, Сперански. И самата неясна немо работа по преобразованието и Сперански, главния деец, почнаха тъй страстно да го интересуват, че в съзнанието му работата по военния устав твърде скоро взе да отстъпва на второ място. Княз Андрей се намираше в едно от най-изгодните положения – за да бъде добре приет в най-разнообразните и висши кръгове на тогавашното Петербургско общество. Партията на преобразователите го приемаше сърдечно и го примамваше, първо, защото той беше известен като умен и много начетен. Второ, защото с освобождаването на селените си той си бе създал вече известност на либерал. Партията на недоволните старци, осъждайки преобразованията, се обръщаше към него просто като към син на баща си за съчувствие. Женското общество, висшият свят, го приемаше сърдечно, защото той беше кандидат за женене, богат и знатен, и почти ново лице с на романтична история за мнимата му смърт и трагичния край на жена му. Освен той, всички, които го познаваха от по-рано, твърдяха единодушно, че през последните пет години той се е променил много, в добро отношение, станал е по-мек и възмъжал, че сега няма вече у него предишната престореност, гордост и присмехулност, а има онова спокойствие, което се придобива с годините. Говореха за него, интересуваха се за него и всички искаха да го видят. На другия ден, след посещението при граф Аракчеев, княз Андрей бе вечерта у граф Кочубей. Той разказа на графа срещата си с Сила Андреич. Кочубейт наричаше така Ракчеев със същата неопределена, неизвестно над какво насмешка, която княз Андрей бе забелязал в приемната на военния министр. Моун Шер, каза Кочубей. Дори за тая работа няма да можете без Михаил Михайлович. Сига стейт лагрент файсеур. Аз ще му кажа. Той обеща да дойде тая вечер. Всичко се върши от него. Че какво се интересува Сперански от военните устави? Попита княз Андрей. Усмихвайки се, Кочубей поклати глава, сякаш се очудваше от наивността на Болконски. Ние с него наскоро приказвахме за вас, продължи Кочубей, за вашите свободни земеделци. Вие ли, княже, сте освободили селените си? Каза един старец от времето на Екатерина, обръщайки се презрително към Болконски. Малкото имение не даваше никакъв доход, отговори Болконски, за да не раздразва на празно стареца като се помъчи да смекчи пред него постъпката си. Волс, Цраигнес, Дитре, Енри Тарт, рече старецът, като гледаше Кочубей. Едно нещо не разбирам, продължи старецът. Кой ще оре земята, ако им се даде свобода? Лесно се пишат закони, но мъчно се управлява. На ударение, както сега, питам ви, графе, кои ще бъдат началници на учрежденията, щом всички трябва да държат изпити? Страх ви е да не закъснеете, мисля, че уния, които издържат изпитите, отговори Кочубей, като метна крак върху крак и погледна наоколо си. Ето на при мене служи Пряничников, чудесен човек, злато човек, но е на 60 години, нима и той ще отида на изпити. Да, това е затруднително, тъй като образованието е съвсем слабо разпространено, но граф Кочубей не довърши, стана, улови княз Андрей за ръката и тръгна да посрещне влизащия висок, плешив, рус човек, около 40 годишен, с голямо открито чело и необикновено, странно бяло продълговато лице. Влезлият беше в син фрак, с кръст на шията и звезда от лявата страна на гърдите. Той беше сперански. Княз Андрей веднага го позна и в душата му нещо трепна, както става във важните мигове на живота. Уважение ли бе това или завист, или очакване? Той не знаеше. Цялата фигура на Сперански имаше някакъв особен характер, по който човек веднага можеше да го познае. У никого сред обществото, в което живееше, княз Андрей не беше виждал това спокойствие и самоувереност на несръчните и тъпи движения, у никого не беше виждал такъв твърд и в същото време мек поглед на полузатворените и малко влажни очи, не беше виждал такава твърдост на нищо неозначаващата усмивка, такъв тънък, равен, тих глас и най-важното – Такава нежна белота на лицето и особено на ръцете. Малко широки, но извънредно пълнички, нежни и бели. Такава белота и нежност на лицето княз Андрей беше виждал само у войници, които дълго са били в болница. Това беше Сперански, държавният секретар, докладчикът на царя и негов спътник Ферфорд, дето той неведнъж се бе срещал и говорил с Наполеон. Сперански не скачаше с поглед от едно лице на друго както става неволно, когато човек влиза в голямо общество и не бързаше да заговори. Той говореше тихо, с увереност, че ще го слушат, и гледаше само оня, с когото говореше. Княз Андрей следеше особено внимателно всяка дума и движение на Сперански. Както се случва с добрата, особено с ония, които съдят строго своите ближни, когато се срещнеше с ново лице, особено с такова като Сперански, когато той знаеше по репутацията му княз Андрей винаги очакваше да намери в него пълно съвършенство на човешките достоинства. Сперански изказа на Кочубе и съжалението си, че не е могъл да дойде по-рано, тъй като го задържали в двореца. Той не каза, че царят го бе задържал. И княз Андрей забеляза това подчертаване на скромността. Когато Кочубей му каза името на княз Андрей, Сперански бавно изви очи към Булконски, все със същата усмивка и го загледа мълчаливо. Много ми е драго да се запозная с вас. Слушал съм както всички за вас, рече той. Кочубей каза с няколко думи, как Ръкчеев приел Булконски. Сперански още повече се усмихна. Директорът на комисията по военните устави е мой добър приятел, господин Магницки, каза той, като изговаряше до край всяка сричка и всяка дума. И ако пожелаете, аз мога да ви свържа с него. При точката той млъкна за малко, Надявам се, че ще намерите в него съчувствие и желание да съдействува за всичко, което е разумно. Около Сперански веднага се образува групичка и оня старец, който разправяше за своя чиновник, за пряничников, също зададе въпрос на Сперански. Княз Андрей, без да се намесва в разговора, наблюдаваше всички движения на Сперански, на този човек, доскорошен нищожен семинарист, който, както мислеше, Булконски, държеше сега в ръцете си, Тия бели пълнички ръце. Съдбата на Русия. Княз Андрей бе смаян от необикновеното, презрително спокойствие, с което Сперански отговаряше на стареца. Той сякаш от някаква неизмерима висота му отправяше своите снисходителни думи. Когато старецът почна да говори прекалено високо, Сперански се усмихна и каза, че той не може да съди за изгодата или вредата от онова, което е било угодно на царя. След като поговори известно време в общия кръг, Сперански стана, приближи се до княз Андрей и го дръпна със себе си в другия край на стаята. Личеше, че той смята за необходимо да се занимае с болконски. Не успях да поприказвам с вас, княже, сред оня въодушевен разговор, в който бях въвлечен от този почтен старец. Рече той, като се усмихна кротко презрително и с тая усмивка, сякаш признаваше, че той заедно с княз Андрей разбира нищожността на хората, с които току-що бе говорил. Това обращение поласка княз Андрей. Аз ви знае отдавна. Първо, поради работата с вашите селени, това е първият наш пример, за който е много желателно да има повече последователи, и второ, защото сте един от ония камерхери, които не се сметнаха оскърбени от новия указ за придворните чинове, предизвикващ такива приказки и клюки. Да, каза княз Андрей, баща ми не искаше да се ползувам от това право. Аз започнах службата си като долен чин. Вашият баща, човек от старото време, е очевидно по-горе от нашите съвременници, които толкова осъждат тая мярка, а тя възстановява само естествената справедливост. Аз мисля все пак, че и в това осъждане има основание, каза княз Андрей, опитвайки се да се бори с влиянието на Сперански, което почваше да усеща. Неприятно му беше да се съгласява за всичко с него искаше да му противоречи. Княз Андрей, който обикновено говореше лесно и хубаво, сега, говорейки с Сперански, чувстваше затруднение в изказването. Прекалено много го занимаваха наблюденията над личността на знаменития човек. Основание за личното честолюбие, може би, изказа тихо мнението си Сперански. Отчасти и за държавата, рече княз Андрей. Как разбирате това? Каза Сперански, като наведе бавно очи. Аз съм почитател на Монтескуил, рече княз Андрей. И неговата мисъл, че лапринчи и пи де и състейт ел хон неур, ми перат и инцун тестабле, инс, друиц ет привил гес, ди лоно облес, ми пара и сент, тре де моинс, ди султенир, се сентамант. Основанието на монархията е честа, ми се чини безспорна. Някои права, и предимства на дворянството ми се струват като средства за поддържането на това чувство. Усмивката изчезна от бялото лице на Сперански и физиономията му много спечели от това. Навярно мисълта на княз Андрей му се видя интересна. Си и волс, ен ви локо есчен сусце пойн, ди и вуе. Почна той, като изговаряше думите на френски с очевидно затруднение и говореше още по-бавно, отколкото на руски, но съвсем спокойно. Той каза, че честа, ел хоннеур, не може да се поддържа с предимства, вредни за вървежа на службата, че честа елхон е или отрицателно понятие, за да не се вършат осъдителни постъпки или известен източник на съревнование, за да се получат одобрения и награди, които изразяват одобрението. Ако се отнасяте към въпроса от това гледище, доводите му бяха сбити, прости и ясни. Институтът, който поддържа тая чест – източник на съревнование – е институт, подобен на Елгион, Ди Хон Неур на великия император Наполеон, който не вреди, но съдействува за успеха на службата, а не е съсловно или придворно предимство. Почетният легион не споря, но не може да се отрече, че придворното предимство постигна същата цел, каза княз Андрей. Всеки придворен се смята задължен да бъде достоен за своето положение. Но вие не искахте да го използвате, княже, рече Сперански с усмивка, която показваше, че той желая да прекъсне с любезност, неудобния за събеседника си спор. Ако ми направите честа да заповядате у мене в сряда, добави той. Аз, след като поговоря с Магницки, ще ви съобщи онова, което може да ви интересува. И освен той ще имам удоволствието да поприказвам по-подробно с вас. Той затвори очи, поклони се Лофран Айсе, без да се сбогува. И като се помъчи да не го забележат, излезе от залата. По френски маниер, шесто римско, в първите дни от пребиваването си в Петербург, княз Андрей почувствува, че целият му начин на мислене, установен в неговия осамотен живот, е съвсем затъмнен от дребните грижи, които го бяха обзели в Петербург. Когато се връщаше вечер в къщи, той записваше в бележника си 4-5 необходими посещения или рендезвулс в определени часове. Механизмът на живота и разпределянето на деня, така че на време да може да отиде навсякъде, отнемаха голяма част от самата енергия на живота. Той не вършеше нищо, дори не мислеше за нищо и не успяваше да мисли, а само говореше. И то говореше с успех онова, което предварително бе успял да обмисли на село. Срещи, понякога с неудоволствие забелязваше, че в един и същ ден в различни общества му се случваше да повтаря едно и също нещо но беше толкова заед по цели дни, че не успяваше да помисли, че не върши нищо. Сперански, както в първата среща с него в дома на Кочубей, така и после, в сряда, в собственото си жилище, дето Сперански, приемайки Болконски насаме, дълго и доверчиво говори с него, направи силно впечатление на княз Андрей. Княз Андрей смяташе за презрени и нищожни същества, такъв грамаден брой хора, толкова му се искаше да намери в други го, живия идеал на онова съвършенство, към който се стремеше той, та лесно повярва, че Есперански бе намерил той идеал на съвсем разумен и добродетелен човек. Ако Сперански беше от същото общество, от което беше княз Андрей, със същото възпитание и нравствени навици, Болконски скоро щеше да намери неговите слаби, човешки, негеройски страни. Ала сега той е странен за него логически начин на мислене му вдъхваше още по-голямо уважение защото не напълно го разбираше. Освен и дали защото бе оценил способностите на княз Андрей, или защото реши, че му е потребно да го спечели, Сперански кокетничеше пред княз Андрей със своя безпристрастен, спокоен разум и ласкаеше княз Андрей с онова тънко ласкателство, съчетано с самоувереност, което се състои в мълчаливо признаване на събеседника си, освен себе си, за единствен човек, способен да разбира цялата глупост на всички останали, както и разумността и глабината на неговите мисли. През дългия им разговор в сряда вечерта Сперански неведнъж каза «У нас гледат на всичко, което излиза над общото равнище на закоренелия навик или с усмивка, но ние искаме и вълците да са сити и овцете цели. Или те не могат да разберат това. И винаги с такова изражение, което казваше «Ние, вие и аз ние разбираме какво са те и кои. Ние, той е пръв, дълъг разговор с Сперански само засили в княз Андрей чувството, с което за първи път бе видял Сперански. Той виждаше в него разумен, строго мислещ и с огромен ум човек, достигнал с енергия и упоритост властта, която употребяваше само за доброто на Русия. В очите на княз Андрей Сперански беше тък човек, който обясняваше разумно всички явления в живота, който признаваше за действително само онова, което е разумно, и умееше да прилага към всичко мерилото на разумността, човек, какъвто той самият искаше да бъде. Когато Сперански излагаше нещо, всичко изглеждаше тъй просто и ясно, че княз Андрей, бездъще да се съгласяваше с него за всичко. Ако възразяваше и спореше, то беше само защото искаше без друго да бъде самостоятелен и да не се подчинява съвсем на мненията на Сперански. Всичко бе така, всичко бе хубаво, но едно нещо смущаваше княз Андрей. То беше той студен, огледален поглед на Сперански, който не допускаше да проникнеш до душата му, и бялата му нежна ръка, която без дъще княз Андрей гледаше така, както обикновено се гледат ръцете на хора, които имат власт, огледалният поглед и тая нежна ръка, кой знае защо, дразнеха княз Андрей. Неприятно бе поразен княз Андрей също така, и от твърде голямото презрение към хората, което той забелязваше в сперански и от разнообразието на начините за доказателства, които той привеждаше, за да потвърди мненията си. Той употребяваше всички възможни средства на мисълта, с изключение на сравнението и, както се струваше на княз Андрей, прекалено смело преминаваше от едно към друго. Ту заставаше на почвата на практически дец и осъждаше мечтателите, ту на почвата на сатирик, и се надсмиваше иронично над противниците. То ставаше строго логичен, то изведнъж се въземаше в областта на метафизиката. Последното средство за доказване той употребяваше особено често, той прехвърляше въпроса в метафизична висота, минаваше към определене на пространството, времето и мисълта, и като изваждаше оттам опровержения, отново слизаше върху почвата на спора. Изобщо главната черта на ума на Сперански, която бе поразила княз Андрей, беше несъмнената, непоклатимата вяра в силата и законността на ума. Явно беше, че на Сперански никога не можеше да мине през ум обикновената за княз Андрей мисъл, че все пак не може да се изрази всичко, което човек мисли и никога не се осъмняваше. Дали всичко, което мисля и всичко, в което вярвам, не е глупост. И тъкмо той особен начин на мислене на Сперански повече, от всичко друго привличаше княз Андрей. В началото на познанството си с Сперански и княз Андрей изпитваше към него страстно чувство на възторг, подобно на онова, което изпитваше някога към Бонапарт. Обстоятелството, че Сперански бе син на свещеник и че глупавите хора, както правеха мнозина, можеха да го презират пошло като чернокапец и попски син. Принуждаваше княз Андрей да се отнася особено внимателно с чувството си към Сперански и несъзнателно да го засилва в себе си. В тая първа вечер, която Болконски прекара у него, когато стана дума за комисията по съставяне на законите, Сперански с ирония разказа на княз Андрей, че комисията по законите съществува от 50 години, струва милиони и не е направила нищо. И че Розенкамф налепил етикетчета на всички статии по сравнително законодателство. И това е всичко, за което държавата плати милиони. Рече той: Искаме да дадем новата съдебна власт на Сената, но нямаме закони. И зато и грехота е, княже, хора като вас да не служат сега. Княз Андрей каза, че за това е потребно юридическо образование, каквото той няма. Че никой го няма. Какво тогава си искате вие? Това е Цирцулус Вициосус от който трябва да се излезе с усилие. Омагиосън кръг. След една седмица княз Андрей беше назначен член на комисията по съставяне на военния устав и, нещо, което никак не очакваше, началник на отделение в комисията по съставяне на законите. По молба на Сперански той взе първата част от съставения граждански законник и с помощта на Колт, Напол, Он и Юстиняни почна да работи върху съставяне на отдела – правата на лицата, Наполеоновият кодекс и кодексът на Юстиниан, седмо римско, преди две години, в 1808 година, когато се върна в Петербург от обиколката на именията си, Пьер, без да иска, застана начало на петербургските масони. Той уреждаше трапезни и погребални ложи, записваше нови членове, грижеше се за сливането на различните ложи и за придобиване на оригинални актове. Той даваше свои пари за устройство на помещения – и колкото можеше, попълваше събраните милостини, за които повечето членове бяха скъперници и неточни в плащанията. Той почти сам издържаше на свои средства дома за бедните, уреден в Петербург от ордена. Животът му през това време си течеше както преди, със същите увлечения и разпуснатост. Той обичаше хубаво да си хапне и пийне, и макар че смяташе това за безнравствено и унизително, не можеше да се въздържи от увеселенията на ергенските компании, в които участвуваше. Алафонеса на заниманията и увлеченията си Пиер след изтичане на една година, почна да усеща как тая почва на масонство, на която стоеше, толкова по-силно се изплъзваше под краката му, колкото по-здраво се мъчеше той да застане на нея. Едновременно с това усещаше, че колкото по-надълбоко се изплъзваше под краката му почвата, върху която бе застанал, толкова по-заробващо той бе свързан с нея. Когато стана масон, той изпитваше чувството на човек, който доверчиво стъпва върху равната повърхност на блато. Като стъпи, той потъна. За да се увери напълно в твърдостта на почвата, върху която стоеше, той стъпи и с другия крак и пропадна още повече, затъна и вече, без дъще, да ходеше до коляно в блатото. Йосиф Алексеевич не беше в Петербург. Напоследък той се бе откъснал от работите на Петербургските ложи и живееше неотлъчно в Москва. Всичките братя, членове на ложите, бяха хора познати на Пиер от живота. И той мъчно можеше да види в тях само братя по зидарството, а не князба или Иван Василевич да, които познаваше в живота в повечето случаи като слаби и нищожни хора. Под масонските престилки и знаци. Той виждаше по тях мундири и кръстове, за които те се домогваха в живота. Често, когато събираше, подаянията и пресметнеше 20-30 рубли, записани на приход и повечето пъти на кредит от десетина членове, половината от които бяха толкова богати, колкото и самият той, Пиер си спомняше масонската клетва, че всеки брат ще даде целия си имот за ближния и в душата му се подигаха съмнения, на които не искаше да се спира. Той разделяше всички братя, които познаваше, на четири разреда. Към първия разред причисляваше братята, които не вземаха дейно участие нито в работите на ложите, нито в човешките работи, но бяха заети изключително с таинствата на науката на ордена, заети с въпросите за тройното наименование на Бога или за трите начала на нещата – сяра, живак и сол, или за значението на квадрата, и на всичките фигури в Соломоновия храм. Пьер уважаваше той разред на братята масони, към които принадлежаха предимно стари братя и според Пьер и самият Йосиф Алексеевич, но не споделяше техните интереси. Сърцето му не го влечеше към мистичната страна на масонството. Във втория разред Пьер туряше себе си и подобните на себе си братя, търсещи, колебаещи се, които не бяха намерили още в масонството прав и ясен път но се надяваха, че ще го намерят. В третия разред той слагаше братята. Те бяха най-много на брой, които виждаха в масонството само външна форма и обредност и скъпяха строгото изпълнение на тая външна форма, без да се интересуват за нейното съдържание и значение. Такива бяха Виларски и дори Великият майстор на главната ложа. Най-сетне в четвъртия разред влизаха също голям брой братя, особено постъпилите напоследък в братството. Според наблюденията на Пиер, те бяха хора, невярващи в нищо, не нищо и станали масони само за да се сближат с младите, богати и силни с и знатност братя, които бяха твърде много в ложата. Пьер почваше да се чувствува неудовлетворен от дейността си. Струваше му се понякога, че масонството, поне това масонство, което той бе опознал тук, се основава само на външността. Не му минаваше през ум да се съмнява в самото масонство, но подозираше, че руското масонство е тръгнало по лъжлив път и се е отклонило от извора си. И зато в края на годината Пьер замина за чужбина, за да се посвети във висшите тайни на ордена. Още през лятото на 1809 година Пьер се върна в Петербург от кореспонденцията на нашите масони с масоните в чужбина, се знаеше, че в чужбина Безухов е успял да спечели доверието на много високопоставени лица, че е проникнал в много тайни, че бил повишен в по горна степен и че носи със себе си много нещо за общото добро на зидарското дело в Русия. Всички петербургски масони отидоха да го видят, като угодничеха пред него, и на всички им се стори, че той крие и готви нещо. Беше насрочено тържествено заседание на ложата от втори градус. Пьер бе обещал, че ще съобщи в тая ложа онова, което има да предаде на петербургските братя от висшите ръководители на ордена. На заседанието присъствуваха всички членове. След обикновените обреди Пьер стана и почна речта си. Любезни братя, почна той, като се червеше и запъваше, държейки в ръка написаната реч не е достатъчно да вършим в тишината на ложата нашите тайнства. Трябва да се действува. Да се действува. Ние сме заспали, а трябва да действуваме. Пиер взе тетрадката си и почна да чете. За разпространяване на чистата истина и за постигане тържеството на добродетелта, четеше той, ние трябва да очистим хората от предразсъдъци, да разпространим правила, съобразни с духа на времето, да поемем върху си възпитанието на младеща, да се съединим с неразривни връзки с най-умните хора, смело и в същото време благоразумно да преодоляваме суеверието, безверието и глупостта, да създадем организация от предани нам хора, свързани помежду си чрез единството на целта и притежаващи власт и сила. За постигането на тая цел трябва да дадем на добродетелта надмощие над порока трябва да се стараем честният човек да получи още в този свят вечна награда за добродетелите си. Но за тия велики намерения твърде много ни пречат днешните политически учреждения. Какво трябва да се прави при такова положение на нещата? Да съдействуваме ли на революциите? Да съборим всичко? Да прогоним силата чрез сила? Не, ние сме много далеч от това. Всяка насилствена реформа е достойна за порицание, защото докато хората остават такива каквито са, тя ни най-малко няма да поправи злото и защото мъдростта няма нужда от насилие. Целият план на Ордена трябва да бъде основан на това, да се създадат хора твърди, добродетелни и свързани с единството на убеждението, убеждението, което се състои в това, да се преследват навсякъде и с всички сили порокът и глупостта и да се покровителствуват талантите и добродетелта, да се измъкват от пръха достойните хора – като ги присъединяваме към нашето братство. Едва тогава нашият орден ще има властта да върже, без да те усетят ръцете на покровителите на безредието, и да ги управлява така, че да не забелязват това. С една дума, трябва да се установи всеобщ, господствуващ начин на управление, който би се разпространил над целия свят, без да разрушава гражданските връзки, и при който всички други управления биха могли да продължават по обикновения си ред. И да правят всичко, освен само онова, което пречи на великата цел на нашия орден. Тоест, да се даде на добродетелта да възтържествува над порока. Тази беше целта и на християнството. То учеше хората да бъдат мъдри и добри, и за собствената си изгода да следват примера и наставленията на най-добрите и най-мъдри човеци. Когато всичко е било потънало в мрак, тогава, разбира се, достатъчно е било само проповядване. Това, че истината е била нова, и е придавало особена сила, но сега за нас са потребни значително по-силни средства. Сега е необходимо човекът, управляван от чувствата си, да намира в добродетелта чувствена прелест. Не може да се изкоренят страстите, трябва само да ги насочим към благородна цел. И зато и всеки трябва да удовлетвори страстите си в пределите на добродетелта и нашият орден да даде средства за това щом имаме известен брой достойни хора във всяка държава и всеки от тях организират други двама и всички те се обединят тясно един с друг. Тогава всичко ще бъде възможно за ордена, който и тайно успя да създаде до сега много неща за доброто на човечеството. Тая реч произведе не само силно впечатление, но и вълнение в ложата. Но повечето от братята, които виждаха в тая реч опасните замисли на иллюминатството, посрещнаха речта му с очудваща пиер студенина великият майстор почна да възразява на Пиер. Пиер с все по-голяма и по-голяма жар почна да разяснява мислите си. Отдавна не бе имало толкова бурно заседание. Образуваха се партии. Едни обвиняваха Пиер, като го осъждаха, че е иллюминат. Други го подкрепяха. За първи път в това събрание Пиер бе смаян от безкрайното разнообразие на човешките умове, поради което никоя истина не се вижда еднакво от двама души дори уния членове, които като че бяха на негова страна, го разбираха по-своему, с ограничения и изменения, за които той не можеше да се съгласи. Тъй като главната потребност на Пьер беше тъкмо това – да предаде други му мисълта си, точно тъй, както той сам я разбираше. Илюминати, членове на Съюз, в края на 18-то римско и началото на 19 век, с мистико-теософска насока, в който неизбежно условие било отделните лица безусловно да се подчиняват на волята и предписанията на ръководителя. Бележка на преводача, в края на заседанието великият майстор с недоброжелателство и ирония направи бележка на Безухов за неговата разпаленост и за това, че в спора го бяха ръководили не само обич към добродетелта, но и увлечението на борбата. Пиер не му отговори и попита накратко ще бъде ли прието предложението му. Казаха му, че не и без да чака обикновените формалности, Пьер излезе от ложата и си отиде в къщи. Осмо римско, Пьер отново бе връхлетян от оная тъга, която толкова го плашеше. Три дни след произнасенето на речта си, в ложата той лежа в къщи на дивана, без да приема никого и без да излиза никъде. През това време получи писмо от жена си, която го молеше да се срещнат, пишеше, че тъгува за него и че иска да му посвети целия си живот. В края на писмото тя му съобщаваше, че тия дни ще пристигне в Петербург от чужбина. След писмото в самотението на Пиер Нахлу, един от най-малко уважаваните братя масони, и като насочи разговора към съпружеските отношения на Пиер, под вид на братски съвет му изказа мисълта, че неговата строгост към жена му е несправедлива и че Пиер нарушава първите правила на масона, като не прощава разкайващата се. В същото това време тъща му жената на княз Василий, изпраща да го викат. Молеше го да отиде поне за няколко минути при нея да поговорят по много важна работа. Пиер виждаше, че срещу него има заговор, че искат да го съберат с жена му и в състоянието, в което се намираше сега, това дори не му беше неприятно. Не му бе все едно, нищо в живота си Пиер не смяташе за много важна работа и под влиянието на скръпта, която сега го бе обсебила, той не скъпеше нито свободата си, нито упорството да наказва жена си. Никой не е прав и никой не е виновен, значи, и тя не е виновна, мислеше той. Ако не се съгласи веднага да се събере с жена си, то беше само защото в състоянието на скръп, в което се намираше, Пьер нямаше сили да предприеме нищо. Ако жена му би дошла при него, сега той не би я изгонил. В сравнение с онова, което занимаваше Пиер, Нима не беше все едно дали ще живее или няма да живее с жена си, без да отговори нищо нито на жена си, нито на тъща си, една вечер късно Пиер се приготви за път и замина за Москва, за да се срещне с Йосиф Алексеевич. Ето какво написа Пиер в дневника си. Москва, 17 ноември, току-що се върнах от благодетеля си и бързам да запиша всичко, което изпитах при тая среща. Йосиф, Алексеевич живее бедно и трета година, вече страда от мъчителна болест на пикочния мехур никой никога не е чул от него охкане или дума на роптание. От сутрин до късна нощ, с изключение на часовете, когато яде най-проста храна, работи за науката. Той ме прие благосклонно и ме покани да седна на кревата, дето лежеше. Аз му направих знака на рицарите на изток и на Ерусалим, той ми отговори със същото и с кротка усмивка ме попита какво съм научил и придобил от пруските и шотландски ложи. Колкото можах, аз му разказах всичко, като предадох ония принципи, които предлагах в нашата петербургска ложа и му съобщих за лошия прием, който ми направиха, и за скъсването между мене и братята. Йосиф Алексеевич помълча доста и след като помисли, изложи ми своето гледище по всички въпроси, което мигновено ми осветли цялото минало и целия бъдещ път, който ми предстои. Той ме очуди, като ме попита помня ли в какво се състои тройствената цел на ордена – едно в пазене и опознаване на тайнството, две в пречистване и поправене на себе си за възприемане на последното и три поправене на рода човечески чрез стремеж към такова пречистване, коя е най-главната и първа цел измежду трите, разбира се, собственото поправене и пречистване. Само към тая цел можем винаги да се стремим независимо от всички обстоятелства. Но заедно с това тъкмо тая цел изисква от нас най-много труд и зато и, заблудени от гордост, изпускайки тая цел, ние се залавяме или за тайнството, което поради нечистотата си сме неспособни да възприемем, или се залавяме да поправим рода човечески, когато ние самите сме пример на мерзост и разврат. Илюминатството не е чисто учение, тъкмо защото се е увлякло от обществена дейност и е преизпълнено с гордост. На това основание Йосиф Алексеевич осъди моята реч и цялата ми дейност в глъбината на душата си аз се съгласих с него. По повод разговора ни за моите семейни работи, той ми каза, главното задължение на истинския масон, както ви казах, е усъвършенствуването на себе си. Но ние често мислим, че като отстраним от себе си всичките мъчноти на живота си, ще достигнем по-скоро тая цел. Напротив, господине, каза ми той само в средата на светските вълнения, ние можем да достигнем трите главни цели – едно самопознанието. Защото човек може да опознае себе си само чрез сравнение, две – усъвършенствуване, което се достига само с борба, и три – да се достигне главната добродетел – обич към смъртта. Само превратностите на живота могат да ни покажат неговата безполезност и могат да помогнат на нашата вродена обич към смъртта, или за възраждане към новия живот. Тия думи са още по-значителни, защото Йосиф Алексеевич, въпреки тежките си физически страдания, никога не усеща, че животът му тежи, но обича смъртта, за която въпреки цялата чистота и висота на вътрешната си същност, не се чувствува още достатъчно готов. След това моят благодетел ми обясни напълно значението на Великия квадрат на сътворението и ми подчерта, че числата 3 и 7 са основа на всичко той ме посъветва да не страни от общуване с петербургските братя и заемайки в ложата длъжност само от втори градус, да се мъча да отвличам братята от увлеченията на гордостта и да ги насочим към истинския път на самопознаване и самоусъвършенствуване. Освен той, за мен лично, той ме посъветва преди всичко да следя себе си и за тая цел ми даде една тетрадка, същата тая, в която пиша и ще записвам за напред всичките си постъпки. Петербург, 23 ноември, аз пак живея с жена си. Тъща ми пристигна при мен е разплакана и ми каза, че Елен е тук, че ме моли да я изслушам, че е невинна, че е нещастна, защото съм я оставил и много други неща. Аз знаех, че ако само си позволя да я видя, няма да имам вече сили да й откажа каквото поиска. В колебанието си не знаех от кого да поискам помощ и съвет. Ако благодетелят бе тук, той би ми казал – аз се осъмотих в къщи, препрочетох писмата на Йосиф Алексеевич, спомних си разговорите с него и от всичко това заключих, че не трябва да отказвам на онзи, който ме моли, и че трябва да протегна ръка за помощ всеки му и още повече на човек, толкова свързан с мене и че съм длъжен да нося кръста си. Но ако и простя заради добродетелта, нека моето събиране с нея да има само духовна цел. Тъй реших и тъй писах на Йосиф Алексеевич. Казах на жена си, че я моля да забрави старото, че я моля да ми прости онова, за което може би съм бил виновен пред нея. И че аз няма какво да й прощавам. Радостно ми беше да й кажа това, нека тя не знае колко тежко ми бе да я видя отново. Аз се настаних в голямата къща в горните стаи и изпитвам щастливо чувство на обновление. Девето римско, както винаги и тогава висшето общество, което се събираше в двора, и на големите балове, се подразделяше на няколко кръжока, всеки със своя от Между тях най-големият беше френският кръжок на Наполеоновия съюз, на граф Ромянцев и Цурт. Щом се установи с мъжа си в Петербург, Елен заев този е кръжок, едно от най-видните места. У нея ходеха господата от френското посолство и голям брой хора, познати с ума и любезността си, които принадлежаха на това направление. Коленкур. Елен беше Ферфорд през време на прочутата среща на императорите и оттам бе донесла връзките си с всички наполеоновски знаменитости в Европа. Ферфорд, в тя имаше блестящ успех. Сам Наполеон, когато я видя в театъра, попита коя е тя и оцени красотата й. Успехът ти като хубава и елегантна жена, не очудваше Пьер, защото с годините тя бе станала още по-хубава от по-рано ала той се очудваше, че през тия две години жена му бе успяла да добие репутация «Ди уне фемц харманте», «Ауси спиритуелле», «Кю бел едно». Известният принц Ди Лигне 2 пишеше писма от 8 страници. Билибин пазеше своите модстри, за да ги каже за първи път пред графиня Безухова. Да бъде човек, прият в салона на графиня Безухова, се смяташе като диплом за ум. Младите хора, преди да отидат на вечерите у Елен, четяха книги, за да имат какво да приказват в нейния салон и секретарите на посолствата, а дори и посланиците й поверяваха дипломатически тайни, тъй че в известен смисъл Елен беше сила. Пиер, който знаеше, че тя бе много глупава, със странно чувство на недоумение и страх присъствуваше понякога на нейните вечери и обеди, дето се говореше за политика, поезия и философия. На тия вечери той изпитваше чувство като онова, което сигурно изпитва фокусникът, който всеки път очаква, че е сега на измамата му ще бъде открита. Но дали защото за поддържането на такъв салон беше потребна тъкмо глупост, или защото сами измамените намираха удоволствие в тая измама, измамата, не се откриваше и репутацията ди. Унефемц Хармантеет Спиритуеле 4 се бе установила тъй непоколебимо за Елена Василевна Безухова, че тя можеше да говори най-големите пошлости и глупости, и все пак всички се възхищаваха от всяка нейна дума и откриваха в нея дълбок смисъл, какъвто, и тя самата не подозираше. Едно прелесна жена, толкова остроумна, колкото и хубава, две княз Дюлин, три духовитости, четири прелесна и остроумна жена, Пьер беше тъкмо такъв мъж, какъвто бе потребен за тая блестяща светска жена. Той беше они разсеян чудак, Мъж Гренци си игне уредно, който не пречеше никому и не само не разваляше общото впечатление от висшия тон на салона, но със своята противоположност на изящността и такта на жена си служеше за фон изгоден ней. През тия две години, поради своето постоянно съсредоточено занимаване с невеществени интереси и искрено презрение към всичко останало, той бе освоил в това общество на жена си, което не го интересуваше. Оня тон на равнодушие на небрежност и на благосклонност към всички, който не се придобива изкуствено и който поради това именно вдъхва неволно уважение. Той влизаше в салона на жена си като в театър, познаваше се с всички, беше му еднакво драго от всички и беше еднакво равнодушен към всички. Понякога почваше разговор за неща, които го интересуваха и тогава без да се съобразява с това, дали тук бяха или не Месиеурс, Ди, Ел, Амбаса, Д2, изказваше фъфлийки мненията си, които понякога биваха съвсем не в тон с момента. Но мнението, че той е чудакът съпруг Ди Ло Фем Лоплъс Дистинго и Ди Питерсбург 3, така се бе затвърдило, че никой не гледаше О. С. Риелкс 4 на неговите странности. Едно благородник, две господата от посолството, три на най-забележителната жена в Петербург, 4 сериозно между многото млади хора, които всеки ден биваха в къщата на Елен, Борис Дробецкой, напреднал вече много в службата си, беше след връщането на Елен от Ерфурт, най-близкият човек в дома на Безухови. Елен го наричаше Моун Пейч и се отнасяше с него като с дете. Усмивката и към него беше същата, както към всички, но понякога на Пиер му биваше неприятно да вижда тая усмивка. Борис се отнасяше към Пиер с особена, Достойна и тъжна почтителност. Тая е оценка на почтителност също безпокоеше Пиер. Преди три години Пиер толкова болезнено бе страдал от оскърблението, нанесено от жена му, че сега искаше да се спаси от възможността за подобно оскърбление. Първо, чрез това, че не беше мъж на съпругата си и, второ, че не си позволяваше да я подозира. Моя паш, не е сега, като е станала базблеу, тя завинаги се е отказала от предишните си увлечения казваше си той. Не е имало случай Бас Блео да са имали сърдечни увлечения. Повтаряше си той неизвестно отде извлеченото правило, в което вярваше несъмнено. Но чудно нещо, присъствието на Борис в салона на жена му, а той биваше почти постоянно, действуваше физически на Пьер. То сковаваше цялото му тяло, унищожаваше естествеността и свободата на движенията му. Синчорап, каква странна антипатия, мислеше Пьер, а по-рано той дори много ми харесваше. За обществото Пиер беше голям дворянин, малко сляп и смешен съпруг на знаменита жена, умен чудак, който не вършеше нищо, но и не вредеше никому, чудесен и добър момък. А през всичкото това време в душата на Пиер се извършваше сложната и мъчна работа на вътрешно развитие, която му откри много неща и го доведе до много духовни съмнения и радости. Екс. Той продължи дневника си и ето какво написа в него през това време. 24 ноември, станах в 8 часа, четох СВ. Писание, след това отидох в службата, по съвета на благодетеля си Пиер постъпи на служба в един от комитетите. Върнах се за обяд, обядвах сам, графинята има много гости, които ми са неприятни. Ядох и пих умерено и след обяда преписвах документи за братята. При вечер отидох при графинята, и разправих една смешна история за Бъ и едва когато всички се смееха високо, сетих се, че не трябваше да правя това. Лягам си да спя с щастлив и спокоен дух. Господи Велики, помогни ми да вървя по Твоите стъпки. Едно да побеждавам проявленията на гнева в себе си, чрез кротост и забавене, две похота, с въздържание и отвращение, три да стоя далеч от суетността, но да не забравям, ей, държавните работи в службата – би семейните грижи. Си приятелските връзки и дистопанските занимания. 27 ноември станах късно. След като се събудих, дълго лежах в постелята, отдавайки се на Боже мой, помогни ми и укрепи ме, за да мога да вървя по твоите пътища. Четох севе писание, но без потребното чувство. Дойде брат Русов, разговаряхме за суетата на света. Той ми разправя за новите планове на царя, аз щях да почна да осъждам, но си спомних своите правила и думите на нашия благодетел, че истинският масон трябва да бъде ревностен дец в държавата, когато неговото участие е необходимо, и спокоен съзрецател на онова, за което не е призван. Език мой, враг мой, посетиха ме братята Г. В и О имаше подготвителна беседа за приемане на нов брат. Те ми възлагат длъжността Ритор чувствувам се слаб и недостоен. Сет не стана дума за обяснението на седемте стълбове и стъпала на храма. Седем науки, седем добродетели, седем порока и седем дара от Светия Дух. Брат О беше много красноречив. Вечерта се извърши приемане на нов член. Новоустроеното помещение много помогна за великолепието на зрелището. Приет бе Борис Дробецкой. Аз го предлагах и бях ритор, странно чувство ме вълнуваше през цялото време, когато бяхме сами в тъмното помещение. Аз открих в себе си чувство на омраза към него, което напразно се мъча да преодолея. И зато и бих желал наистина да го спася от злото и да го въведа в пътя на истината, но лошите мисли за него не ме оставяха. Мислех, че целта на постъпването му в братството беше само да се сближи с хората, да бъде покровителствуван от ония, които са в нашата ложа освен основанията ми, че той няколко пъти пита, не са ли в нашата ложа Н и С, на което аз не можех да му отговоря, освен че според моите наблюдения, той не е способен да чувства уважение към нашия свят Орден и е прекалено заед и доволен от външното си аз, поради което не може да желая духовното си издигане. Аз нямах други основания да се съмнявам в него. Но той ми се струваше неискрен и през цялото време, когато бях насаме с него в тъмното помещение, струваше ми се, че се усмихва презрително на думите ми и ми се искаше наистина да го бодна в голите му гърди с шпагата, която държах доприяна до тях. Не можах да бъда красноречив и не можах искрено да изразя съмненията си на братята и на великия майстор. Велики архитектон на природата, помогни ми да намирам истинските пътища, които извеждат от лабиринта на лъжата. След това в дневника бяха пропуснати три листа и седне бе написано следното. Имах получителен дълъг разговор на Саме с брат В, който ме посъветва да слушам брат А. Макар да съм недостоен, много неща ми бяха разкрити. Адонай е името на оня, който е сътворил света. Елоим е името на оня, който управлява всичко. Третото име е име, което не може да се изрече и има значение на всичко. Разговорите с брат В ме подкрепят освежават и утвърдяват в пътя на добродетелта. При него няма място за съмнение. Ясна ми е разликата между бедното учение на обществените науки и нашето свято, обгръщащо всичко учение. Човешките науки подразделят всичко, за да разберат, убиват всичко, за да го разгледат. В святата наука на ордена всичко е единно, всичко се опознава в своята съвкупност и живот. Троица е, трите начала на нещата – сяра, живак и сол. Сярата има качество на миро и на огън, съединена с солта, поради своята огненост, тя възбужда в нея силно желание, чрез което привлича живака, хваща го, задържа го и заедно произвеждат отделните тела. Живакът е течната и летлива духовна същност. Христос, Светият Дух. Той, 3 декември, събудих се късно, четох себе, писание, но бях безчувствен. После излязох и се разхождах в залата. Исках да размисля, но вместо това във въображението ми изникна една случка, която стана преди 4 години. След дуела господин Долухов, когато ме срещна в Москва, ми каза, че се надявал сега вече да имам пълно душевно спокойствие, въпреки отсъствието на съпругата ми. Тогава аз не отговорих нищо. Сега си спомних всичките подробности на тая среща и в себе си му наговорих най-злобни думи и остри отговори. Опомних се и отхвърлих тая мисъл от себе си, едва когато се видях пламнал от гняв. Но не се разкаях достатъчно за това. Сетне дойде Борис Дробецкой и почна да разправя разни приключения. А аз още от дохождането му бях недоволен, че е дошъл и му казах нещо отвратително. Той възрази. Аз скипнах и му наговорих сума неприятни и дори груби неща. Той не отговори и аз се сепнах едва когато беше вече късно. Боже мой, аз съвсем не мога да се държа с него. Причината е моето самолюбие. Аз се поставям над него и зато и ставам много по-лош от него, защото той е снисходителен към моите грубости, а аз, напротив, чувствувам към него презрение. Боже мой, удостои ме в негово присъствие да мога да виждам повече моята мерзост и да постъпвам тъй, че това да бъде полезно и за него. След обяд заспах и тъкмо, когато заспивах, Чух ясно един глас, който каза в лявото ми ухо. Твоят ден видях на сън, че вървя в тъмнина и че изведнъж съм заобиколен от кучета, но вървя без страх. Изведнъж едно неголямо куче ме захапа за левия бут и не ме пуска. Аз почнах да го душа с ръце. И едва го бях откъснал от себе си, друго, по-голямо, ме сграбчи за гърдите. Аз го откъснах, но трето, още по-голямо, почна да ме хапе. Аз почнах да го дигам и колкото повече го дигах, толкова по-голямо и по-тежко ставаше то. Изведнъж иде брат А, вземе под ръка, поведе ме и ме заведе до едно здание, в което, за да се влезе, трябваше да се мине по тясна дъска. Аз стъпих на нея, но дъската се огъна и падна. И аз почнах да се катеря по оградата, до която ръцете ми едва стигаха. След големи усилия, прехвърлих тялото си, така че краката ми висяха от едната страна, а тялото от другата. Погледнах наоколо си и видях, че брат бае на оградата и ми сочи една голяма алея и градина, и в градината голямо и прекрасно здание. Събудих се. Господи велик, архитектон на природата. Помогни ми да откъсна от себе си кучетата, моите страсти и последната от тях, която събира в себе си силите на всички преди нея и помогни ми да вляза в този храм на добро детелта, който можах да видя на сън. 7 декември сънувах, че уж Йосиф, Алексеевич е у дома и аз съм много доволен и искам да го нагостя. Аз уж бърборя е непрестанно с чужди хора и изведнъж се сещам, че това може да не му се харесва и искам да се приближа до него и да го прегърна. Но щом се приближих, виждам, че лицето му се е преобразило, станало е младежко и той тихо, Тихо ми говори нещо от учението на Ордена, но толкова тихо, че аз не мога да го чуя. Сетне уж всички излязохме от стаята и се случи нещо чудновато. Ние седяхме или лежахме на пода. Той ми говореше нещо. А на мене уж ми се поиска да му покажа чувствителността си и без да се вслушвам в думите му, аз почнах да си въобразявам състоянието на моето вътрешно аз и милостта Божия, която ме е осенила. И в очите ми се показаха сълзи. И аз бях доволен, че той забеляза това. Но той ме погледна с раздразнение и скочи, като пресече думите си. Аз се оплаших и попитах дали казаното от него не се отнася за мене. Но той не ми отговори нищо. Стана любезен и сетне. И изведнъж се намерихме в моята спалня, дето има двоен креват. Той легна в единия му край и аз уж пламнах от желание да се галим и легнах там. И той уж ме попита: Кажете си право, Коя е най-голямата ви слабост? Разбрахте ли това? Мисля, че вече сте го разбрали. Смутен от този въпрос, аз отговорих, че най-голямата ми слабост е мързелът. Той поклати глава недоверчиво. И аз, още по-смутен, му отговорих, че макар по неговия съвет да живея заедно с жена си, но не живея като мъж с жена. На това той ми възрази, че не трябва да лишавам жена си от своите милувки, и ми даде да разбера, че това е мое задължение но аз отговорих, че се стеснявам от това и изведнъж всичко изчезна. И се събудих и си спомних текста на Светото Писание. Животът беше светлината на човеците и светлината в мрака свети и мракът я не обзе. Лицето на Йосиф, Алексеевич, беше младежко и светло. Той ден получих писмо от благодетеля си, в което ми пише за съпружеските задължения. 9 декември сънувах сън, от който се пробудих с разтоптяно сърце. Сънувах, че уж съм в Москва от дома, в голямата диванна стая и от салона излиза Йосиф Алексеевич. Уж че аз веднага съм узнал, че с него вече бил се извършил процесът на възраждането и се втурнах на среща му. Уж целувам и него и ръцете му, а той казва: Забелязали, че лицето ми е друго. Аз го погледнах, като продължавах да го държа в прегръдките си. И уж виждам, че лицето му е младежко, но по главата му няма коса и чертите му съвсем са други. И уж му казвам, би ви познал, ако се срещнахме случайно, а през това време си мисля. Истина ли е, което казах? И изведнъж виждам, че той лежи като труп. После постепенно се съвзе и влезе заедно с мене в голям кабинет, като носеше голяма книга, написана на рисователни листа. И уж му казвам, аз написах това, и той ми отговори с навеждане на главата. Отворих книгата и в тая книга по всички страници имаше прекрасни рисунки. И уж аз знае, че тия картини представят любовните похождения на душата с нейния любим. И на страниците уж виждам прекрасна рисунка на мума в прозрачно облекло и с прозрачно тяло, излитаща към облаците. И уж знае, че тая мума не е нищо друго, освен изображение на песен на песните. И уж, като гледам тия рисунки, чувствувам, че върша лошо нещо. Но не мога да се откъсна от тях. Господи, помогни ми, Боже мой, ако е Твое дело това, че си ме напуснал, нека бъде Твоята воля. Но ако аз сам съм го причинил, научи ме какво да правя. Аз ще загина от своята развратеност, ако Ти съвсем ме оставиш. Единайсто римско, паричните работи на Ростови не се подобриха през двете години, които прекараха на село. Макар, че Николай Ростов, изпълнявайки строго намерението си, Продължи да служи все така в един затънтен полк, като харчеше сравнително малко пари. Вървежът на живота в Отрадно е бе такъв и специално Митенка, тъй водеше работите, че всяка година дълговете неудържимо се увеличаваха. Единствената помощ, на която старият граф очевидно се надяваше, беше някаква държавна длъжност и той се премести в Петербург да търси служба. Да търси служба и едновременно с това, както казваше той, за последен път да поразвлече девойчетата. Наскоро след пристигането на Ростови, в Петербург Берг направи предложение на Вера и предложението бе прието. Макар, че в Москва Ростови принадлежаха към висшето общество, бе самите те да знаеха и да мислеха към кое общество принадлежаха. В Петербург тяхното общество беше смесено и неопределено. В Петербург те бяха провинциалисти, до които не слизаха същите хора, които Ростови хранеха в Москва, без да ги питат от кое общество, са в Петербург Ростови живееха същото и гостоприемно, както в Москва, и на вечерите им се събираха най-различни хора. Съседът от отрадно е, стар, небогат помещик с дъщери и фрейлината Перонска, Пьер Безухов и синът на един околийски почтенски началник на служба в Петербург от мъжете в къщата на Ростови в Петербург много скоро станаха домашни хора Борис Пьер, когато старият граф бе срещнал на улицата и замъкнал в къщи, и Берг, който по цели дни прекарваше у Ростови и проявяваше към най- Голямата графиня вера такова внимание, каквото може да проявява един млад човек, който се готви да прави предложение. Берг нетокута и показваше на всички ранената си фаустерлицкото сражение, дясна ръка, и държеше съвсем непотребната шпага в лявата. Той тъй опорито и тъй многозначително разказваше на всички за това събитие, че всички повярваха в целесъобразността и достоинството на тая постъпка. И за Аустерлиц Берг получи две награди. Той успя да се отличи и във Финландската война. Дигна парчето граната, с което, близо до главнокомандуващия, бе убит един адютант и поднесе това парче на началника си. Също както след Тао Стерлиц, той тъй дълго и упорито разправя на всички за това събитие, че всички повярваха също така, че е трябвало да се направи това. И за финландската война Берг получи две награди. В 1809 г. той беше капитан от гвардията с ордени и заемаше в Петербург някакви особено изгодни служби. Макар някои свободомислещи да се усмихваха, когато им разправяха за достоинствата на Берг, човек не можеше да не се съгласи, че Берк е изпълнителен и храбър офицер, гледан с много добро око от началството и скромен нравствен момък с бляскава кариера пред себе си и дори с здраво положение в обществото. Преди 4 години, когато се срещна в партера на Московския театър с един свой приятел, немец, Берк му посочи Вера Ростова и каза на немски «Das soll mein Weib werden» и в същия миг реши да се ожени за нея. Сега в Петербург, като прецени положението на Ростови и своето, той реши, че е дошло времето и направи предложение. Отначало предложението на Берг бе посрещнато с малко обидно за него недоумение. Отначало изглеждаше странно, че синът на някакъв неизвестен лифландски дворянин прави предложение на графиня Ростова. Но главното качество в характера на Берг беше един такъв наивен и добродушен егоизъм, че Ростовит неволно помислиха щом той сам е толкова твърдо убеден, че това е хубаво и дори много хубаво. То ще бъде хубаво. Освен той, работите на Ростови бяха много разстроени, което кандидатът не можеше да не знае. А най-важното, Вера беше на 24 години, ходеше по балове и приеми, но макар, че беше безспорно хубава и разсъдлива, до сега никой и никога не беше и правил предложение. Дадоха съгласието си. Ето, тя ще бъде моя жена. Ето, виждате ли, каза Берг на другаря си, когато наричаше приятел, само защото знаеше, че всички имат приятели. Ето, виждате ли, аз съобразих всичко това и не бих се женил, ако не бях обмислил всичко и ако то беше някак неудобно. Но сега, напротив, моите татко и мама са осигурени, аз им наредих арендата в Осейския край, а в Петербург ще мога да живея с заплатата си при нейното състояние и моята грижливост. Добре може да се живее. Не се женя за пари, аз смятам това за неблагородно, но жената трябва да донесе нещо и мъжът. Нещо. Аз имам службата, тя. Връзки и малко пари. Това в наше време значи нещо, нали? А най-главното, тя е прекрасна, почтена девойка и ме обича. Берг се изчерви и усмихна. И аз я обичам защото има разсъдлив характер, много добър. Виж, другата и сестра, от същото семейство, но е съвсем друго нещо и неприятен характер и няма нейния ум и нещо такова, нали знаете? Неприятно, а моята годеница, но вие ще идвате у нас. Продължи Берг и искаше да каже да обядваме, но се размисли и рече да пием чай и пусна едно малко колелце дим, като го продупчи бързо с език, в средата, което напълно олицетворяваше неговите мечти за щастие. След първото чувство на недоумение в родителите, предизвикано от предложението на Берг, в семейството се възцари обикновеното в такива случаи чувство на празничност и радост, но радостта беше не искрена, а външна. В чувствата на близките около тая сватба се забелязваше обърканост и стеснение. Сякаш им беше срамно, че малко са обичали Вера и сега те и драговолно са се отървали от нея. Най-много бе смутен, старият граф. Той, навярно, не би могъл да каже коя е причината на смущението му, а причината бе – неговите парични сметки. Той наистина не знаеше какво има, колко му са дълговете и каква зестра може да даде на Вера. Когато се родиха дъщерите, на всяка от тях бяха определени за зестра по 300 души. Но едно от селата беше вече продадено, а друго, заложено и дългът толкова просрочен, че имението трябваше да се продаде, затова и не можеше да се даде. Пари също нямаше, повечето от месец вече Берг беше годеник и до сватбата оставаше само една седмица, а графът още не бе решил за себе си въпроса за зестрата и не бе говорил за това с жена си. Графът то искаше да отдели за Вера рязанското имение, то да продаде гора ту да вземе пари срещу полица. Няколко дни преди сватбата Берг влезе рано сутринта при графа в кабинета му и с приятна усмивка помоли почтително бъдещия си тъст да му каже какво ще дадат на графиня Вера. При той отдавна предчувствуван въпрос графът толкова се смути, че каза необмислено първото, което му хрумна. Драго ми е, че си се загрижил, драго ми е, ще останеш доволен. И като потупа Берг по рамото, стана с намерение да прекрати разговора но Берг, усмихвайки се приятно, обясни, че ако не знае сигурно какво ще бъде дадено за Вера и не получи предварително поне една част от онова, което е определено за нея, ще бъде принуден да я е откаже. Защото, помислете, граф е, че ако сега бих си позволил да се оженя, без да имам определени средства за издръжка на жена си, бих постъпил подло. Разговорът се свърши с това, че графът, в желанието си да бъде великодушен и да не се излага на нови молби, каза, че ще даде полица за 80 хиляди. Берг се усмихна кротко, целуна графа по рамото и каза, че е много благодарен, но че съвсем не ще може да нареди новия си живот, ако не получи 30 хиляди налични пари. Поне 20 хиляди графе, добави той, а полицата ще бъде тогава само за 60 хиляди. Да, да, добре, отговори бързореко графът. Само, че ще ме извиниш, миличък, ще ти дам 20 хиляди, но освен това ще ти дам и полица за 80 000. Та така целониме. 12-то римско, Наташа беше на 16 години. А сега бе 1809 година, същата, за която преди 4 години Наташа беше смятала на пръсти заедно с Борис, след като се бе целунала с него. От тогава тя ни веднъж не бе виждала Борис пред соня и пред майка си, когато ставаше дума за Борис тя казваше съвсем спокойно, като за нещо решено, че всичко предишно е било детинщина, за която не си струва и да се приказва и която отдавна е забравена. Но в най-скритата глъбина на душата и въпросът, дали задължението към Борис беше шега или важно, свързващо я е обещание я измъчваше. Още от 1805 година, когато замина от Москва за армията, Борис не бе се виждал с Ростови. Няколко пъти той биваше в Москва, минаваше недалеч от отрадное, но ни веднъж не бе ходил у Ростови. Понякога на Наташа и минаваше през ума, че той не иска да я види, и тия съмнения се потвърждаваха от тъжния тон, с който възрастните говореха за него. В сегашно време старите приятели се забравят, казваше графинята, след като се споменеше за Борис. Ана Михайловна, която напоследък рядко биваше у Ростови, също така се държеше някак особено достойно, и всеки път възторжено и благодарно говореше за достоинствата на сина си и за бляскавата кариера, която той имаше. Когато Ростови пристигнаха в Петербург, Борис отиде да ги посети. Той отиваше към тях с известно вълнение. Споменът за Наташа беше най-поетичният спомен на Борис. Но в същото време отиваше с твърдото намерение да даде на нея и на близките й да почувствуват ясно, че детинските отношения между него и Наташа не могат да обвързват нито нея, нито него. Той имаше бляскаво положение в обществото. Благодарение на интимността си с графиня Безухова, бляскаво положение в службата, благодарение покровителството на едно важно лице, с чието доверие се ползваше напълно, и имаше зараждащи се планове за женитба с една от най-богатите моми в Петербург, които много лесно можеха да се осъществят. Когато Борис влезе в салона на Ростови, Наташа беше в стаята си. Като узна, че е пристигнал, тя се изчерви и почти ти чешком влезе в салона, сияща от усмивка, която беше много повече от любезна. Борис помнеше оная Наташа в къса рокличка, с черни, блеснали изпод кадриците очи и с неудържим детски смях, която познаваше от преди 4 години. И затои, когато влезе една съвсем друга Наташа, той се смути и лицето му изрази възторжено очудване. Това изражение на лицето му зарадва Наташа – е, познаваш ли старата си приятелка, немирницата? Рече графината. Борис целу на ръка на Наташа и каза, че е очуден от станалата с нея промяна. Колко сте се разхубавили? То се знае, отговориха сияещите очи на Наташа. А татко остарял ли е? Попита тя. Наташа седна и без да се намесва в разговора на Борис с графинята, разглеждаше мълчаливо своя детски годеник до най-малките подробности. Той чувствуваше върху си тежеста на той упорит и ласкав поглед и от време на време я поглеждаше. Мондират, шпорите, връзката, прическата на Борис. Всичко беше най-модно и цом Наташа веднага забеляза това. Той седеше малко на една страна в кресло от до графинята, управяйки с дясната си ръка съвсем чистата си, като че излята ръкавица на лявата, говореше с особено – и свиване на устните за увеселенията на висшето петербургско общество и с лека насмешка си спомняше за предишните московски времена и московски познати. Когато говореше за висшата аристокрация, Наташа почувствува, че умишлено, а не без дъще, да спомена за бала у един посланик, на който е бил, и за поканите, които получил от НН и СС, изискано. През всичкото време Наташа седеше мълчалива, и го гледаше изпод вежди. Той поглед все повече и повече безпокоеше и смущаваше Борис. Той по-често поглеждаше Наташа и прекъсваше думите си. Седя не повече от 10 минути и стана да се сбогува. Гледаха го същите любопитни, предизвикателни и малко присмехулни очи. След първото посещение Борис си каза, че Наташа го привлича точно толкова, колкото по-рано, но че той не трябва да се отдава на това чувство – защото женитбата с нея, девойка почти без състояние, би била гибел за кариерата му, а възобновяването. На предишните отношения, без цел за женитба би било неблагородна постъпка. Борис сам си реши да избягва срещите с Наташа, но въпреки това решение дойде след няколко дни и почна да идва често и да прекарва по цели дни у Ростови. Той си мислеше, че му е необходимо да се обясни с Наташа, да й каже, че всичко минало трябва да се забрави, че въпреки всичко, тя не може да бъде негова жена, че той няма състояние и че никога няма да му я дадат. Но все не сполучваше и му беше неловко да пристъпи към това обяснение. От ден на ден той все повече и повече се оплиташе. Наташа, според майка й и Соня, изглеждаше влюбена в Борис както по-рано. Тя му пееше неговите любими песни, показваше му албума си, караше го да пише в него, не му позволяваше да приказва за миналото, като му даваше да разбере колко прекрасно е новото. И всеки ден той си заминаваше като в мъгла, без да каже онова, което смяташе да каже, като не знаеше сам какво върши, за какво е дошъл и как ще се свърши това. Борис престана да ходи у Елен, всеки ден получаваше укорителни писъмца от нея, но все пак по цели дни прекарваше у Ростови. 13-то римско, Една вечер, когато старата графиня, с въздишки и пъшкания, с нощна шапчица и блуза, без изкуствени кадрици и с един жалък кичур коси, който се подаваше под бялата хасена шапчица, правеше на вечерната си молитва метани върху килимчето, вратата на стаята и изкърца и обута на бос крак с къшните си пантовки, също по блузка и с навити на книжки коси, се втурна Наташа. Графинята се изви и се наваси. Тя дочиташе последната си молитва. Нима, тоя одър ще ми бъде погребален ковчег. Молитвеното й настроение беше унищожено. Наташа, зачервена и оживена, като видя, че майка й се моли, спря изведнъж, както тичаше, приклекна и неволно извади език, заканвайки се сама на себе си. Като забеляза, че майка й продължава молитвата си, тя изтича на пръсти до кревата, потърка бързо едното си мъничко краче от другото, събупантовките си, Искочи на тоя одър, за който графинята се страхуваше да не изстане ковчег. Тоя одър беше висок, пухен, с пет, една от друга по-малки възглавници. Наташа скочи, потъна в пухения дюшек, превъртя се към стената и, настанявайки се, почна да се движи под завивката, като дигна колене до брадичката си, замърда нозе и се засмя почти нечуто и то се завиваше през глава, то поглеждаше майка си графинята свърши молитвата си и със строго лице се приближи до постелята, но като видя, че Наташа е завита през глава, усмихна се със своята добра, лека усмивка. «Хайде, хайде, хайде», каза майката. «Мамо, можем ли да поприказваме, а?» рече Наташа. «Хайде, погушката веднъж, още веднъж и няма повече». И тя прегърна шията на майка си и я целуна по гушата в отношенията с майка си Наташа показваше външна грубост, но беше тъй чувствителна и сръчна, че както и да прегърнеше с ръце майка си, всякога умееше да го направи така, че майката да не я заболи, нито да й бъде неприятно или неловко. Е, за какво ще бъде днес? каза майката, като се нагласи на възглавниците и почака, докато Наташа пак се превъртя два пъти, легна до нея под една завивка, извади ръцете си, и стана сериозна. Тия нощни посещения на Наташа, които ставаха преди връщането на графа от клуба, бяха едно от най-обичните удоволствия на майката и дъщерята. Днес пък за какво ли, но аз трябва да ти кажа. Наташа закри с ръка устата на майка си. За Борис? Знам, каза сериозно тя. За това и дойдох. Не дейте приказва, знам. Не, кажете. Тя отпусна ръка. Кажете, мамо. Той мил ли е? Наташа, ти си на 16 години. На твоя възраст аз бях омъжена. Ти казваш, че Боря е мил. Той е много мил и аз го обичам като син, но какво искаш ти? Какво мислиш? Ти съвсем си му завъртяла главата, виждам. Казвайки това, графината изви глава и погледна дъщеря си. Наташа лежеше загледана направо и неподвижно пред себе си в един от махагоновите сфинксове, изрязани въглите на кревата тъй, че графинята виждаше само в профил лицето на дъщеря си. Лицето й порази графинята с особеността на сериозното си и съсредоточено изражение. Наташа слушаше и размисляше. Е, така какво? Рече тя. Ти съвсем си му завъртяла главата. Защо? Какво искаш от него? Ти знаеш, че не можеш да се омъжиш за него. Защо? Рече Наташа, без да промени положението си. Защото е млад, защото е беден, защото сме роднини, защото и ти самата не го обичаш. А вие отде знаете? Зная. Това не е хубаво, миличка. А ако искам, рече Наташа. Престани да говориш глупости, каза графинята. А ако искам, Наташа, аз сериозно. Наташа не я остави да довърши, привлече към себе си голямата ръка на графинята и я целуна отгоре, после подлънта. След това пак я обърна и почна да я целува по кокълчето на горната част на пръста, след това по между След това отново по кокълчето, като мърмореше шепнешком. Януари, февруари, март, април, май, говорете, мамо, защо мълчите, говорете, каза тя, като изви глава към майка си, която гледаше нежно дъщеря си, и сякаш поради това съзерцание бе забравила всичко, което искаше да каже. Така не бива, душичко. Не всички ще разберат вашите детски отношения, а да виждат, че той е толкова близък с тебе, може да ти повреди пред другите млади хора, които идват у нас. А най-важното, че това напразно го измъчва. Той може би си е намерил бъдеща жена, каквато му е прилика, богата. А сега си губи ума, губи си ума, повтори Наташа. Аз ще ти кажа за себе си. Имах един къзън. Знам Кирила Матвич, но той е старец. Не всякога е бил старец. Но виж какво, Наташа, аз ще поприказвам с Боря. Той не бива да идва толкова често. Че защо да не бива, щом му се иска? Защото знам, че това до нищо няма да доведе. Отде знаете? Не, мамо, не дейте му приказва. Да не сте посмели да му приказвате. Какви глупости са това? Каза Наташа стом на човек, на когото искат да отнемат собствеността. Е, няма да се омъжа, но нека идва, щом не му е весело и на мен е весело. Наташа погледна усмихната майка си. Не омъжена, а така, повтори тя. Но как тъй, мила? Ами така. Е, голяма работа, че няма да се омъжа, а така. Така, така, повтори графинята и като се раздруса с цялото си тяло, разсмя се с добър, неочакван, старчески смях. Стига сте се смели, спрете, викна Наташа. Друсът е целия креват ужасно приличате на мене. Толкова лесно се смеете. Чакайте! Тя хвана двете ръце на графинята, целуна на едната кокалчето на малкия пръст. Юни и продължи да целува Юли, Август на другата ръка. Мамо, а той много ли е влюбен? Как ви се струва? Във вас били ли са тъй влюбени? И много е мил, много, много е мил. Само, че не е съвсем по моя вкус. Той е един такъв тесен, като часовника в трапезарията. Не разбирате ли? Тесен, знаете ли, сив, светъл. Какво дрънкаш? Каза графината. Наташа продължи. Нима не разбирате? Николенка би разбрал. Безухов е син, тъмно син с червено и е четириъгълен. Ти с него кокетничиш, каза графината, смеейки се. Не, той е франкмасон, нас научих. Той е чудесен, тъмно син с червено, как да ви го обясня. Миличка графиньо, чу се зад вратата гласът на графа. Спиш ли? Наташа скочи боса, грабна пантовките си в ръце и избяга в стаята си. Тя дълго не можа да заспи. Непрекъснато мислеше за това, че никой не може да разбере всичко, което тя разбира и което е в нея. Соня, помисли тя като погледна спящото, свило се на кълбо котенце с грамадната плитка. Не, да може тя. Тя е добродетелна. Влюби се в Николенка, и нищо друго не иска да знае. Мама и тя не разбира. Чудно нещо, колко съм умна аз и колко е мила тя, продължи тя, като говореше за себе си в трето лице и си представяше, че това го казва за нея някакъв много умен, най-умният и най-добрият мъж. Всичко, всичко има тя, продължаваше той мъж. Извънредно умна, мила и после добра, извънредно добра, сръчна. Плува язди отлично – а пък глас. Може да се каже «чуден глас». Тя изпя любимата си музикална фраза от операта на Керобини «Хвърли се в леглото», засмя се от радостната мисъл, че и сега ще заспи. Викна на Доняша да угаси свещицата. И преди още Доняша да излезе от стаята, тя вече бе минала в другия, още по-щастливия свят на сънищата, дето всичко беше също тъй леко и прекрасно, както в действителност само, че още по-хубаво, защото беше по-иначе. На другия ден, след като покани Борис при себе си, графинята поговори с него и от тоя ден той престана да ходи у Ростови. 14 римско на 31 декември срещу новата 1810 година Лаар Вейлон имаше бал у един велможа от времето на Екатерина. На бала щеше да бъде целият дипломатически корпус и царят. Посрещане на нова година известният дом на велможата на английския Кей светеше от безбройните светлини на иллюминацията. При осветение и послан с червено сукно вход имаше полиция и не само жандарми, но началникът на полицията и десетки полицейски офицери. Екипажите си отиваха и непрекъснато пристигаха нови с облечени в червени ливреи лакеи и с лакеи, които имаха пера на шапките си. От каретите излизаха мъже в мундири, с ордени и ленти, дами в атлас и Хермелин слизаха предпазливо по шумно спусканите от лакеите стъпалца и бързо и беззвучно минаваха по сукното на входа. Почти всеки път, когато спираше нова карета, в тълпата пропълзяваше шепот и се сваляха шапки. Царят ли не е министър, принц, посланик. Нима не виждаш перата, приказваха в навалицата. Един от тълпата, облечен най-добре, изглеждаше, че познава всички, и назоваваше по име най-знатните велможи от онова време. Една трета от гостите бяха пристигнали вече на бала, а уростови, които трябваше да бъдат на тоя бал. Още се правеха бързи приготовления за обличането. Много приказки и приготовления за тоя бал имаше в семейство Ростови, много страхове, че няма да получат покана, че дрехите няма да са готови и че не всичко ще се нареди тъй както трябва. Заедно с Ростови на бала отиваше Мария Игнатиевна Перонска, приятелка и роднина на графинята, слаба и жълта фрейлина от Стария двор, която ръководеше провинциалистите Ростови в Висшето Петербургско общество. В 10 часа вечерта Ростови трябваше да се отбият за фрейлината до Таврийската градина. Но вече бе 10 без 5 минути, а госпожиците още не бяха облечени. Наташа отиваше на първия в живота си голям бал. Тоя ден тя стана в 8 часа за ранта и целият ден беше в трескава тревога и дейност. От сутринта всичките и сили бяха насочени към това. Всички, тя, мама и Соня, да бъдат до немайкъде хубаво облечени. Соня и графинята се оставиха изцяло на нея. Графинята трябвате да бъде с скадифена масака рокля, а те двете в бели рокли от газ върху розови, копринени фусти и с розички на корсажа. Косите трябваше да бъдат в чесани ло грецкое. По гръцки всичко съществено бе вече направено. Крака, ръце, шия, уши бяха внимателно, както за бал, измити, напарфюмирани и напудрени. Бяха обути вече копринени ажурни чорапи и бели атлазени пантовки с панделки. Прическите бяха почти готови. Соня довършваше обличането, графината също. Но Наташа, която се грижеше за всички, изостана. Тя още седеше пред огледалото в метнат на слабичките и рамене пенюар. Соня, облечена вече, бе застанала насред стаята и като натискаше до болка с малкото си пръстче, забождаше последната панделка, която скриптеше под кърфицата. Не така, не така, Соня, каза Наташа, като обърна глава както я причесваха и хвана с ръце косите си, държани от прислужницата, която не успя да ги пусне. Не така панделката, ела тук, Соня приклекна. Наташа забоде панделката иначе. Позволете, госпожице, тъй не може, рече горничната, която държеше косите на Наташа. Ах, Боже мой, после. Ей така, Соня. Скоро ли ще свършите? Чу се гласът на графинята. Наближава вече 10. Ей сега, ей сега. А вие, мамо, готова ли сте? Само да забуда шапчицата си. Чакайте аз да го направя, извика Наташа. Вие няма да можете, но вече е 10. Решено бе, че ще отидат на бала в 10 и половина, но трябваше още да се облече Наташа и да се отбият до таврийската градина. Като свърши прическата си, Наташа покъсичка в уста, изпод която се виждаха балните пантовки и в майчината си блузка припна до Соня, огледа я и след това изтича при майка си. Извръщайки главата й, тя забоде шапчицата едва успя да целуне побелелите и коси и отново отърча при момичетата, които и подгъваха полата. Забави ги на ташината пола, която беше много дълга. Две прислужнички я подгъваха, като хапеха на бързо конците. Трета с кърфици между устните и зъбите тичаше от графинята до Соня. Четвърта държеше във високо дигнатата си ръка роклята от газ. Мавруша, по-скоро гълъбче. Дайте ми оттам на прасника, госпожице. Ще свършите ли най-сетне? рече графът, влизайки. Ето ви парфюма. На Перонска вече й е дотегнало да чака. Готово, госпожице, рече горничната, като дигна с два пръста под гънатата, рокля от газ и издухваше, и изтърсваше нещо, показвайки стоя жест, че разбира колко въздушно и чисто е онова, което държи. Наташа почна да облича роклята. Ей сега, ей сега, не влизай, татко! Викна тя с лице, още забулен от цялото от полата, към баща си, който бе отворил вратата. Соня затръшна вратата. След една минута пуснаха графа. Той беше в син фрак, с дълги чорапи и пантофи, парфюмиран и напомаден. Ах, татко, колко си хубав, прелест! Рече Наташа. Застанала сред стаята, разпервайки гънките на газа. Позволете, госпожице, позволете, каза момичето, изправено на колене като подръпваше роклята и местеше с език, кърфиците от единия край на устата си в другия. Както щеш, извика с отчаяние в гласа Соня, като огледа роклята на Наташа. Както щеш, но пак е дълга. Наташа се поотдалечи, за да се види в високото огледало. Роклята беше дълга. Бога ми, госпожице, съвсем не е дълга, каза Мавруша, запълзяла по пода след госпожицата. Е, като е дълга, ще я подгънем, за една минута ще я подгънем, Рече решително Доняша, като измъкна от кърпата на гърдите си една игла и започна пак да работи на пода. В това време, срамежливо, с тихи стъпки, влезе графинята със своята шапчица и кадифената рокля. У-у, красавице моя! викна графът. По-хубава от всички ви! Той поиска да я прегърне, но тя се изчерви и дръпна, за да не се измачка. Мамо, кривнете повече шапчицата, рече Наташа. Аз ще я забуда наново!» ново и се втурна напред, а момичетата, които подгъваха и не успяха да скочат по дире откъснаха парче газ. Боже мой, какво е това? Аз, Бога ми, не съм виновна. Нищо, ще го подгъна и няма да личи, рече Доняша. Красавицата ми, царицата ми, рече от вратата влязлата няня. А пък Сонюшка, ех, красавици, в 10 и четвърт най-сетне се качиха в каретата и тръгнаха но трябваше да се отбият и до Таврийската градина. Перонска беше вече готова. Въпреки, че бе стара и грозна, и в нейната къща ставаше точно същото, каквото у Ростови, макар и не с такава припряност, тя беше свикнала с тия работи. Но също тъй беше парфюмирано, измито и напудрено старото, некрасиво тяло, също тъй внимателно измито затошите и дори също, както у Ростови, когато влезе в салона облечена в жълта рокля с вензел, старата горнична възторжено се любуваше на премяната на господарката си. Перонска похвали туалетите на Ростови. Ростови похвалиха нейния вкус и туалета й, и като пазиха прическите и роклите си, в 11 часа се настаниха в каретите и потеглиха. 15-то римско, то ден, още от сутринта, Наташа нямаше ни един свободен миг и ни веднъж не успя да помисли за онова, което й предстоеше. Във влажния, студен въздух, в теснотата и в полумрака на клатушкащата секарета, тя за пръв път живо си представи онова, която я очаква там на бала. В осветените зали, музика, цветя, танци, царят, цялата бляскава младеж на Петербург. Онова, което я очакваше, беше толкова прекрасно, че тя дори не вярваше да стане. До толкова то нямаше нищо общо с усещането на студа. Теснотата и тъмнината на каретата. Тя разбра всичко, което я очаква, едва когато, минавайки по червеното сукно при входа, влезе в преддверието, свали шубата си и тръгна заедно с соня пред майка си между цветята по осветената стълба. Едва тогава тя се сети как трябва да се държи на бала и се помъчи да освои онова величествено държане, което смяташе, че е необходимо за една девойка на бал. Но за нейно щастие почувствува че погледът ти се плъзгаше навсякъде. Тя не виждаше нищо ясно, пулсът ти стигна до сто в минута и кръвта заудре в сърцето й. Тя не можа да освои онова държане, което би я направило смешна, и вървеше, замряла от вълнение, мъчейки се с всички сили само да го скрие. И тък му това държане най-много и приличаше. Пред нея и зад нея, разговаряйки също тъй тихо и също в бални рокли, влизаха гостите. Огледалата по стълбите отразяваха дамите в бели, сини и розови рокли, с брилянти и бисери по голите ръце и шии. Наташа гледаше в огледалата и в отражението не можеше да различи себе си от другите. Всичко се смесваше в една блестяща процесия. При влизането в първата зала, равно от гласове, стъпки и поздравления, оглуши Наташа. Светлината и блясъкът още повече я ослепиха домакинът и домакинята, които половин час вече стояха до входната врата и говореха на влизащите едни и същи думи. Чарм Ди и Волс Вуир посрещнаха също тъй и Ростови с Перонска. Много ни е драго, че ви виждаме. Двете девойчета в бели рокли, с еднакви рози в черните коси, се поклониха еднакво, но домакинята, без дъще, да спря по-дълго погледа си на тъничката Наташа. Тя я е погледна и се усмихна само на нея отделно, като допълнение на своята усмивка на домакиня. Гледайки я, домакинята може би си спомни и своето златно, невъзвратно моминско време и своя първи бал. И домакинът също изпрати с поглед на Таша и попита графа, коя е дъщеря му. С рече той, като целуна на крайчеца на пръстите си. Прелесна! В залата гостите бяха застанали в купон до входната врата, в очакване на царя графинята се нагласи в първите редици на това множество. Наташа чу и усети, че няколко гласа попитаха за нея и че я гледаха. Тя разбра, че ония, които бяха обърнали внимание на нея, я харесаха и това я по-успокои. Има и като нас, има и по-грозни от нас, помисли тя. Перонска именуваше на графинята най-значителните лица, които бяха на бала. Ето този е холандският посланник, виждате ли го, побелелият, каза Перонска, като посочи едно старче с сребристо-бели, къдрави, буйни коси, заобиколено от дами, които то размиваше с нещо. А ето и нея, царицата на Петербург, графина Безухова. Каза тя, сочейки влизащата Елен, колко е хубава. Не отстъпва на Мария Антоновна. Вижте как и млади, и стари се увъртат около нея. И хубава, и умна. Разправят, че принцът е полудял по нея а ето ония двете, макар и да не са хубави, но са заобиколени от още повече хора. Тя посочи минаващата през залата, дама с твърде грозната си дъщеря. Това е милионерка, мома за омъжване, рече Перонска. А ето и кандидатите за женене. Този е братът на Безухова, а на Рагин, каза тя, като посочи един красавец кавалергард, който мина край тях и от височината на дигнатата си глава гледаше някъде над дамите. Колко е хубав, нали, разправят, че ще го оженят за тая, богатата. А и вашият къзън, друбец кой, също много се увърта. Разправят милиони. Разбира се, това е френският посланик. Отговори тя за коленкур на графинята, която я попита кой е той. Погледнете като че е някакъв цар. И все пак французите са мили, много мили. За обществото няма по-мили хора от тях. Ето е и нея. Не, нашата Мария, Антоновна е по-хубава от всички. И колко просто е облечена. Прелест. А тоя, дебелият с очилата, е световният фармазон. Рече перонска, като посочи безухов. Поставете го до жена му, същинско плашило. Пьер вървеше, като се клатушкаше с дебелото си тяло и раздвояваше на валицата. Кимаше надясно и наляво също тъй небрежно и добродушно, както ако вървеше сред пазарска тълпа. Той се промъкваше през множеството, очевидно търсейки някого. Наташа гледаше с радост познатото лице на Пиер, това плашило, както го наричаше Перонска, и знаеше, че Пиер търси в множеството тях и особено нея. Пиер и бе обещал, че ще бъде на бала и че ще й представи кавалери. Но преди да стигне до тях, Безухов спря при един среден наръст, много хубав брюнет в бял мундир, който се бе изправил до прозореца, и разговаряше с някакъв висок мъж с звезди и лента. Наташа веднага позна невисокия млад човек в бял мундир. Той беше Болконски, който и се видя много подмладен, развеселен и разхубавял. Ето още един познат Болконски. Виждате ли го, мамо? Рече Наташа, като посочи княз Андрей. Помните ли, той нощува у нас в отрадно е. А, вие го познавате, рече Перонска. Не мога да го търпя, Илфаит Пиар Сент Лоплуе ет ла Темпс, а гордостта му няма граници. Метнал се е на баща си и се е свързал с Перански, някакви проекти пишат. Вижте как се отнася с дамите. Тя говори с него, а той се обърнал. Рече тя, като го сочеше. Аз бих му дала да разбере, ако постъпи с мене тъй, както с тия дами. Сега всички са полудели по него. 16 римско. Изведнъж всичко се размърда, множеството заговори, сгъсти се, след това отново се раздвои и между двете отдръпнали се редици, под звуците на засвирилата музика влезе царят. След него вървяха домакинат и домакината. Царят вървеше бързо, като се покланеше надясно и наляво, сякаш се мъчеше колкото може по-скоро да се избави от тая първа минута на посрещането. Музикантите свиреха полонеза, известна тогава по думите, съчинени за царя. Думите почваха така Александър и Елисавета, вие ни възхищавате, царят мина в салона, множеството се втурна към вратите, няколко души с променен израз на лицата бързо минаха напред-назад. Множеството отново се отля от вратата на салона, дето се появи царят, разговаряйки с домакинята. Някакъв младеж с объркано изражение. Настъпваше през дамите с молба да сторят място. Няколко дами с лица, изразяващи пълно забравяне на всички условия за държане във висшето общество, измачквайки туалетите си, се натискаха най-напред. Мъжете почнаха да се приближават до дамите и да се нареждат в двойки за полонезата. Стоят танц обикновено са се откривали баловете. Бележка на преводача, всички се отдръпнаха и царят излезе от вратата на салона, като се усмихваше и водеше за ръка домакинята не в такт. След тях вървяха домакинът с А. Наришкина, след това посланици, министри, разни генерали, които Перонска изреждаше поименно, без да спира. Повече от половината дами имаха кавалери и отиваха или се приготвяха да отидат да играят полунезата. Наташа чувствуваше, че те заедно с майка си и Соня оставаха между малкото дами, изблъскани до стената и не танцуващи полунезата. Тя бе застанала с отпуснати тънички ръце, и с отмерено подигащи се, едва оформени гърди, като сдържаше дъха си и гледаше пред себе си с блестящи, оплашени очи, които изразяваха готовност за най-голяма радост и за най-голяма мъка. Не я интересуваха нито царят, нито всичките важни лица, които сочеше Перонска, тя имаше една мисъл. Нима ще си остана тъй, без никой да ме покани, Нима няма да танцувам между първите, нима няма да ме забележат всички тия мъже, които сега сякаш не ме виждат, а дори да ме гледат, гледат ме с такова изражение, като че искат да кажат: А, това не е тя, зато и, и няма какво да гледаме. Не, това не може да бъде, помисли тя. Ами, че те трябва да знаят колко ми се иска да танцувам, как отлично танцувам и колко ще им бъде весело да танцуват с мене. Звуците на полонезата, която продължаваше доста, почнаха вече да звучат в ушите на Наташа тъжно, като спомен. Доплака се. Перонска се отдели от тях. Графът беше в другия край на залата, графинята, соня и тя стояха сами, като в гора. Сред това чуждо множество, за никого неинтересни и непотребни. Княз Андрей мина с някаква дама край тях, очевидно, без да ги познае. Хубавецата на Тол. Усмихнат, говореше нещо на дамата, която водеше и погледна лицето на Наташа така, както се гледа стена. Борис мина два пъти край тях и двата пъти се извърна. Берг с жена си, които не танцуваха, отидоха при тях. На Наташа и се стори оскърбително това семейно сближение. Тук, на бала, сякаш освен на бала нямаше друго място за семейни разговори. Тя не слушаше и не гледаше Вера, която й разправеше нещо за зелената си рокля. Най-сетне царят спря с последната си дама. Той танцува с три и музиката млъкна. Един адютант с огрижено лице се втурна до Ростови и ги помоли да отстъпят още, макар че те бяха застанали до стената и от галерията се разнесоха ясните, предпазливи и увличащо отмерени звуци на валс. Царят погледна усмихнат залата. Измина минута. Никой още не почваше адютантът разпоредител се приближи до графиня Безухова и я покани. Усмихвайки се, тя дигна ръка и я сложи на рамото на адютанта, без да го поглежда. Адютантът разпоредител, майстор в тая работа, уверено, без да бърза и отмерено, здраво прегърна дамата си, понесе се отначало в глисада, по края на кръга, сетне въгъла на залата, подхвана лявата и ръка, обърна я и през все по-бързите и по Бързи звуци на музиката се чуваше само отмереното подрънкване на шпорите по бързите и пъргави нозе на адютанта, а при извиването след всеки три такта кадифената рокля на дамата му се развяваше тъй, като че пламваше. Наташа ги гледаше и бе готова да се разплаче, че не тя танцува тоя пръв тур на валса. Княз Андрей в своя бял, кавалерийски, мундир, с дълги чорапи и пантовки, оживен и весел, бе застанал в първите редици на кръга недалеч от Ростови. Барон Фирхов разговаряше с него за утрешното предполагаемо първо заседание на Държавния съвет. Като близък човек на Сперански и участник в работата на Законодателната комисия, княз Андрей, можеше да даде точни сведения за утрешното заседание, за което се разправяха различни неща. Ала той не слушаше какво му казва Фирхов и гледаше ту царя, ту кавалерите, които се канеха да танцуват, но не се решаваха да влязат в кръга на танцуващите. Княз Андрей наблюдаваше тия плахи, поради присъствието на царя, кавалери и дами, умиращи от желание да бъдат поканени. Пьер се приближи до княз Андрей и го хвана за ръката. Вие винаги танцувате. Тук имам едно протек и младата Ростова поканете я, рече той. Де, попита Булконски. Извинете, рече той, обръщайки се към барона. Ще довършим този разговор другаде. А на бал трябва да се танцува. Той излезе напред, по посоката, която показа Пьер. В очите на княз Андрей се хвърли отчаяното, замиращо лице на Наташа. Той я позна, долови нейното усещане, разбра, че тя сега е начинаеща, спомни си думите й на прозореца и с весело изражение се приближи до графиня Ростова. Позволете ми да ви запозная с дъщеря си, рече графинята като се изчерви. Аз имам удоволствието да се познавам, ако графинята ме помни, каза княз Андрей с очтив и дълбок поклон който бе в пълно противоречие с думите на Перонска за грубостта му, като се приближи до Наташа и дигна ръка за да обгърне кръста й, преди да бе изказал поканата си. Той предложи един тур от валса, замиращият израз на лицето на Наташа, готово и за отчаяние, и за възторг, изведнъж светна от щастлива, благодарна, детска усмивка отдавна те чаках, сякаш каза това оплашено и щастливо девойче с усмивката, която засия през готовите да бликнат сълзи, дигна ръка и я сложи върху рамото на княз Андрей. Те бяха втората двойка, влязла в кръга. Княз Андрей бе един от най-добрите танцори на времето си. Наташа танцуваше превъзходно. Крачетата и в балните атлазени пантовки вършеха своята работа бързо, леко и независимо от нея, а лицето й светеше от възторг на щастие голите й ръце и шия бяха слаби и некрасиви. Сравнени с раменете на Елен, нейните рамене бяха слаби, гърдите неоформени, ръцете тънки. Но по Елен сякаш имаше лак от хилядите погледи, които се бяха плъзгали по тялото й, а Наташа изглеждаше девойче, което за пръв път бяха оголили и което много би се срамувало, ако не бяха го уверили, че това е необходимо. Княз Андрей обичаше да танцува, и тъй като желаеше по-скоро да се откъсне от политическите и умни разговори, за които всички се обръщаха към него, и тъй като желаеше по-скоро да разкъса този неприятен кръг от смущение, създаден от присъствието на царя, реши да танцува и избра Наташа. Защото Пьер му я е посочи и защото от хубавичките жени тя първа попадна пред погледа му. Но щом прегърна тая тънка, подвижна, трептяща снага, и тя замърда съвсем близо до него и му се усмихна съвсем близо, виното на нейната прелест го удари в главата. Той се почувствува съживен и подмладен, когато след като си поед дъх и я остави, спря и се загледа в танцуващите. 17-то римско, след княз Андрей при Наташа дойде Борис, за да я покани на танц, дойде и адютантът танцор, който започна бала. Дойдоха и други млади хора и Наташа – предавайки излишните си кавалери на Соня, щастлива и зачервена, цялата вечер не спря да танцува. Тя не забеляза и не видя нищо от онова, което занимаваше всички на този бал. Тя не само не забеляза, че царят дълго разговаря с френския посланик, че особено благосклонно говори с еди коя си дама, че еди кои си и еди кои си принцове направиха и казаха това и това, че Елен имаше голям успех, и бе удостоена с особено внимание от Теди Когоси. Тя не виждаше дори царя и забеляза, че той си е отишъл само защото след неговото отиване балът се оживи повече. Преди вечерята княз Андрей потанцува и един от веселите котилиони с Наташа. Той припомни първата им среща в отрадненската алея и как тя не можеше да заспи в лунната нощ. И как, без дъще, да той я беше чул. При той припомнянет Наташа се изчерви, и се мъчеше да се оправдае, сякаш в това чувство, с което княз Андрей неволно бе подслушал думите й, имаше нещо срамно. Както всички хора, израсли във висшето общество, княз Андрей обичаше да среща във висшето общество онова, което не носеше общия отпечатък на това общество. И Наташа беше такава с нейното очудване, радост и плахост, и дори с грешките й във френски език. Той се отнасяше и приказваше особено нежно и внимателно с нея когато седеше до нея и разговаряше за най-прости и нищожни неща. Княз Андрей се любуваше на радостния блясък в очите и на усмивката й, които се отнасяха не доказаните думи, а до нейното вътрешно щастие. През времето, когато канеха Наташа и тя ставаше усмихната и танцуваше из залата, княз Андрей се любуваше особено на нейната плаха грация. В средата на котильона, като свърши фигурата, Наташа, дишайки още тежко, тръгна към мястото си. Един нов кавалерия покани. Тя беше уморена и се задъхваше и очевидно понечи да откаже, но веднага пак дигна весело ръка и я сложи върху рамото на кавалера и се усмихна на княз Андрей. Искаше ми се да си почина и да поседя с вас, уморена съм. Но нали виждате как ме канят и мене ми е драго от това и съм щастлива и обичам всички и ние с вас разбираме всичко това, и много още неща, каза тая усмивка. Когато кавалерът я остави, Наташа отръча през залата, за да вземе две дами за фигурите. Ако отиде първо при братовчетка си, а след това при другата дама, тя ще стане моя жена, гледайки я, помисли съвсем неочаквано за себе си княз Андрей. Тя отиде най-напред при братовчетката. Какви глупости минават понякога в главата на човек? Помисли княз Андрей. Но истина е само той, че тая девойка е толкова мила, толкова особена, че не ще успее да потанцува тук и един месец и ще се омъжи. Това е рядкост тук, помисли той, когато оправяйки откъсналата се от корсажа и роза, Наташа сядаше при него. В края на котильона, старият граф, в своя син фрак, отиде при танцуващите. Той покани княз Андрей от тях и попита дъщеря си дали е весело. Наташа не отговори, и само се усмихна с такава усмивка, която казваше укорно. Как може да се пита за това? Тъй весело, както никога през живота ми, рече тя, и княз Андрей забеляза, как бързо понечиха да се дигнат слабите й ръце, за да прегърнат бащата, но веднага се отпуснаха. Наташа бе толкова щастлива, както никога през живота си. Тя беше на онова най-високо стъпало на щастието, когато човек става напълно добър и достоен. И не вярва, че е възможно да има зло, нещастие и скръп. На той бал Пиер за първи път се почувства оскърбен от положението, което заемаше жена му във висшите сфери. Той беше мрачен и разсеен. Широка бръчка прорязваше челото му и изправен до прозореца, той гледаше през очилата, без да вижда никого. Наташа, която бе тръгнала за вечерята, мина покрай него. Мрачното, нещастно лице на Пиер я порази. Тя се спря пред него. Искаше и се да му помогне, да му даде излишъка от щастието си. Колко е весело, графе, рече тя. Нали? Пьер се усмихна разсеяно, очевидно не разбирайки какво му казваха. Да, много ми е драго, каза той. Как могат те да са недоволни от нещо? Мислеше Наташа. Особено такъв добър човек, като той е безухов. За Наташа всички на бала бяха еднакво добри, мили, прекрасни хора, които се обичат един друг никой не можеше да оскърби други го и зато и всички трябваше да бъдат щастливи. 18-то римско, на другия ден княз Андрей си спомни с нощния бал, но мислите му не се спряха за дълго на него. Да, балът беше много бляскав. И още. Да, Ростова е много мила. Има в нея нещо свежо, особено не Петербургско, което я отличава това бе всичко, което помисли той за снощния бал и след като пи чай, седна да работи но от умора или от безсъницата работата не вървеше през този ден и княз Андрей не можа да върши нищо. Той непрекъснато сам критикуваше своята работа, както това често се случваше с него, и се зарадва, когато чу, че някой иде. Дошлият беше Бицки, който служеше в различни комисии, ходеше във всички петербургски общества, беше страстен поклонник на новите идеи и на Сперански, отруден вестоносец на Петербург, един от ние хора, които избират своите политически убеждения, както дрехите по модата, но които затои изглеждат най-разпалени привърженици на тези убеждения. Той се втурна при княз Андрей с огрижен вид, едва успял да свали шапката си и веднага почна да говори. Току-що бе научил подробности по таз сутрешното заседание на Държавния съвет, открито от царя, и разправяше с възторг за това. Речта на царя била необикновена тя била от ония речи, които произнасят само конституционни монарси. Царят направо каза, че съветът и сенатът са държавни съсловия. Той каза, че управлението трябва да има за основа не произвола, а твърди начала. Царят каза, че финансите трябва да бъдат преобразувани и отчетите да бъдат публични. Разправяше битски, като подчертаваше известни думи и многозначително разтваряше очи. Да, днешното събитие е ера най-великата ера в нашата история. Завърши той. Княз Андрей слушаше за откриването на Държавния съвет, което очакваше с такова нетърпение и на което придаваше такава важност. И се чудеше, че сега, когато това събитие е станало, то не само не го засягаше, но му се струваше повече от нищожно. С лека насмешка слушаше той възторжените приказки на Бицки. Една съвсем проста мисъл мина през ума му, какво интересува и мене, и битски, какво ни интересува нас онова, което е благоволил да каже царят в съвета? Нима всичко това може да ме направи по-щастлив и по-добър. И това просто разсъждение изведнъж унищожи всичкия предишен интерес на княз Андрей към извършваните преобразования. Същия ден княз Андрей трябваше да бъде на обяд осперански Н. Петит Цумит, както му бе казал домакинът, когато го покани. По-рано той е обяд в семейния и приятелски кръг на човека, от когото той толкова се възхищаваше, много интересуваше княз Андрей. Още повече, защото до сега той не беше виждал Сперански в домашния му бит. Но сега не му се отиваше. В приятелски кръг, ала в определение за обяда час, княз Андрей вече влизаше в собствената неголяма къща на Сперански до Таврийската градина. В паркетната трапезария на малката къщица, отличаваща се с необикновена чистота, която приличаше на монашеска чистота, Княз Андрей, малко закъснял, завари в 5 часа вече цялото събрано общество на този петит сумит, интимни познати на Сперански. Нямаше никакви дами, освен малката дъщеря на Сперански, с дълго лице, което приличаше на бащиното й и говернантката й. Гостите бяха Жерве, Магницки и Столипин. Още от вестибюла княз Андрей чу високи гласове извънлив, ясен смях, приличен на оня смях, с който се смеят на сцената. Някой с глас, който приличаше на гласа на Сперански, отчетливо подчертаваше своето «Ха, ха, ха». Княз Андрей никога не бе чувал Сперански да се смее и той е звънлив. Тънък смях на държавния мъж странно го порази. Княз Андрей влезе в трапезарията. Цялата компания бе застанала между двата прозореца до малката маса с мезета. Сперански вси в фрак с звезда – Очевидно още със същата бяла жилетка и висока бяла връзка, с които е бил на знаменитото заседание на Държавния съвет, се бе изправил с весело лице до масата. Гостите го бяха обкръжили. Обръщайки се към Михаил Михайлович, Магницки разправяше някакъв анекдот. Сперански слушаше и предварително се смееше на онова, което щеше да каже Магницки. Тъпно когато княз Андрей влезе в стаята, думите на Магницки отново бяха заглушени от смях. Столипин се смееше високо и басово, дъвчейки къс хляб с сирене. Стих смях съскаше жерве и тънко. Ясно се смееше Сперански. Сперански, продължавайки да се смее, подаде на княз Андрей бялата си нежна ръка. Много ми е драго, че ви виждам, княже, рече той. За един миг, каза той на Магницки, като прекъсна думите му. Днес сме се оговорили. Ще имаме обяд за удоволствие и ни дума по работа. И той пак се обърна към разказвача и пак се засмя. Княз Андрей слушаше смеха му и гледаше смеещия се Сперански с очудване и тъга от разочарование. Не му се струваше, че това не бе Сперански, а друг човек. Всичко, което по-рано му се виждаше таинствено и привлекателно в Сперански, изведнъж му стана ясно и непривлекателно. Разговорът на трапезата не спря нито за миг и сякаш се състоеше от събрани смешни анекдоти. Магницки още не бе успял да довърши това, което разправяше, когато друг един вече заяви, че ще разкаже нещо още по-смешно. Повечето от анекдотите засягаха, ако не самия кръг на службата, то служебни лица. Сякаш тази компания окончателно бе решила, че тия хора са нищожни и зато и единственото отношение към тях можеше да бъде само добродушно-комичното. Сперански разправи, че на тази сутрешното заседание на съвета, когато попитали един глух сановник какво е мнението му, сановникът отговорил, че той е на същото мнение. Жерве разказа за цяло едно дело по ревизия, бележито с безсмислието на всички действуващи лица. Столипин, като заекваше се намеси в разговора и почна да разправя разпалено за злоупотребленията през предишното управление, заплашвайки по този начин да придаде сериозен характер на разговора. Магницки, почна да се надсмива на разпалеността на Столипин. Жерве пусна една шега и разговорът отново взе предишната си весела насока. Очевидно Сперански обичаше след работа да почине и да се повесели с приятели и всичките му гости, разбирайки неговото желание, се мъчеха да го развеселят и сами да се повеселят. Но това веселие се струваше на княз Андрей тежко и невесело. Тънкият звук на гласа на Сперански го порази неприятно и немлъкващият смях със своята фалшива нота, кой знае защо, оскърбяваше чувството на княз Андрей. Княз Андрей не се смееше и се страхуваше, че ще бъде тежест за тази компания. Но никой не забелязваше неговото несъответствие с общото настроение. Изглеждаше, че на всички им е много весело. На няколко пъти той поиска да се намеси в разговора, но всеки път думите му биваха изхвърлени навън като тапа от вода. И той не можеше да се шегува заедно с тях. Нямаше нищо лошо или неуместно в онова, което те приказваха. Всичко беше остроумно и можеше да бъде смешно. Ала нещичко тъкмо от онова, което е същината на веселието. Не само, че липсваше, но те дори не знаеха, че то съществува. След обяда дъщерята на Сперански и говернантката и станаха. Сперански помилва дъщеря си със своята бяла ръка и я целуна. И този е жест се стори неестествен на княз Андрей. Мъжете, по-английски, останаха на масата да пият портвейн. Посред почналия разговор по испанските операции на Наполеон, които всички одобряваха единодушно. Княз Андрей почна да им противоречи. Сперански се усмихна и очевидно, искайки да отклони разговора от взетата насока, разказа един анекдот, който нямаше нищо общо с разговора. За няколко мига всички замълчаха като поседя на трапезата, Сперански запуши бутилката с виното и каза «Днеска хубавото винце е скъпичко». Даде я е на слугата и стана. Всички станаха и разговаряйки все тъй шумно, отидоха в салона. Дадоха на Сперански два плика, донесени от куриер. Той ги взе и отиде в кабинета си. Щом излезе общото весело настроение за тихна и гостите, почнаха разсъдително и тихо да си приказват. Е, сега декламация. Рече Сперански, излизайки от кабинета си. Чуден талант! Обърна се той към княз Андрей. Магницки веднага зае поза и почна да рецитира френски шеговити стихове, съчинени от него за някои известни в Петербург лица и няколко пъти беше прекъсван от ръкопляскания. Когато стиховете свършиха, княз Андрей се приближи до Сперански, за да се сбогува. «Къде тъй е рано?» каза Сперански. Обещах да отида на една вечер. Те млъкнаха за малко. Княз Андрей гледаше отблизо в тия огледални, не позволяващи да се приближиш до тях очи и го досмеша как е могъл да чака каквото идея да от Сперански и от цялата своя дейност, свързана с него. И как е могъл да придава значение на онова, което вършеше Сперански. Дълго време след като излезе от Сперански, той отмерен, невесел смях не преставаше да звучи в ушите на княз Андрей. Когато се върна в къщи, почна да си спомня, като нещо ново, своя петербургски живот от 4 месеца насам. Той си спомни своите тичания, търсения, историята на проекта му за военния устав, който бе прият за сведение и за който се мъчеха да премълчат единствено, защото друг проект, много лош, беше вече приготвен и представен на царя. Спомни си заседанията на комитета, в който Берг беше член. Спомни си как в тия заседания грижливо, и надълго се обсъждаше всичко, което се отнасяше до формата и процедурата на заседанията на комитета. И как грижливо и накъсо се избикаляше всичко, което се отнасяше до същината на въпроса. Спомни си своята законодателна работа, как внимателно превеждаше на руски членове от римския и френския сборник от закони и го досрамя за себе си. След това си представи живо Богочарово, заниманията си на село, пътуването си, дорязан, спомни си селените, дрон, кмета, и като си представи, че прилага по отношение на тях правата на лицата, които той подреждаше по параграфи, очуди се как е могъл толкова дълго да се занимава с такава празна работа. 19-то римско, на другия ден, княз Андрей тръгна по визити в някои къщи, дето още не бе ходил и между тях, Ростови, с които бе подновил познанството си на последния бал. Освен по законите на учтивостта, според които трябваше да отиде у Ростови, на княз Андрей му се искаше да види в къщи тая особена, пълна с живот девойка, която му бе оставила приятен спомен. Наташа го посрещна една от първите. Тя беше в домашна синя рокля, в която се стори на княз Андрей още по-хубава, отколкото в балната. Тя и цялото семейство Ростови приеха княз Андрей непринудено и сърдечно, като стар приятел. Цялото това семейство, което по-рано княз Андрей съдеше строго, сега му се стори, че се състои от прекрасни, естествени и добри хора. Гостоприемството и добродушието на стария граф, особено мило очудващо в Петербург, беше такова, че княз Андрей не можа да откаже да остане на обяд. Да, те са добри, чудесни хора, мислеше Булконски. Без, разбира се, да проумяват ни най-малко какво съкровище имат в Наташа. Но добри хора, които представят най-хубавият фон, за да изпъкне на него, тая е особено поетична, преизпълнена от живот, прелестна девойка. Княз Андрей чувствуваше в Наташа присъствието на съвсем чужд за него, особен свят, преизпълнен с някакви непознати немо радости. Оня е чужд свят, който още тогава в отрадненската алея и на прозореца в лунната нощ, толкова го дразнеше. Сега тоя свят вече не го дразнеше, не беше чужд свят. Но той самият, след като бе влязал в него, Намираше там нова наслада за себе си. След обяда Наташа по молба на княз Андрей отиде при клавикорда и запя. Княз Андрей, застанал при прозореца, разговаряше с дамите и я слушаше. Посред фразата княз Андрей млъкна и неочаквано усети, че към гърлото му се издигат сълзи, каквито той не допускаше, че може да има. Той погледна пеещата Наташа и в душата му се извърши нещо ново и щастливо. Беше щастлив, и едновременно с това му беше тъжно. Той наистина нямаше за какво да плаче, но беше готов да заплаче. За какво? За предишната любов ли? За малката княгиня ли? За разочарованията си ли? За надеждите си в бъдещето ли? И да, и не. Най-важното, за което му се искаше да плаче, беше изведнъж живо осъзнатата страшна противоположност между онова безкрайно велико и неопределимо, което той имаше в себе си и това тясно и телесно, каквото беше той самият и дори тя. Тая противоположност го измъчваше и радваше през времето, когато тя пееше. Щом свърши да пее, Наташа се приближи до него и го попита хареса ли му гласа ти. Тя попита това и се смути след като го каза, защото разбра, че не биваше да пита. Той се усмихна, гледайки я, и каза, че пеенето й му харесва също както и всичко, което прави тя. Княз Андрей излезе от Ростови късно вечерта, той легна да спи, защото бе свикнал да си ляга, но скоро разбра, че не може да спи. Тойто запалваше свещ и седеше на леглото, то ставаше, то отново лягаше и без съницата никак не му тежеше. В душата му беше тъй радостно и ново, сякаш бе излязал от душна стая на свободния Божий свят. И през ум не му минаваше, че е влюбен в Ростова. Той не мислеше за нея. Само си я представяше и поради това, виждаше целия си живот в нова светлина. За какво се блъскам, за какво тичам в тая тясна, затворена рамка, когато животът, целият живот с всичките си радости е открит за мене, казваше си той. И за първи път след дълго време почна да прави щастливи планове за бъдещето. Той сам реши, че трябва да се заеме с възпитанието на сина си, като му намери възпитател и го повери немо. Сетне ще трябва да напусне службата и да замине за чужбина, да види Англия, Швейцария, Италия. Трябва да използвам свободата си, докато чувствувам в себе си толкова много сили и младост, казваше си той. Пьер беше прав, когато казваше, че за да бъдем щастливи, трябва да вярваме във възможността за щастие и аз сега вярвам в него. Остави мъртвите да погребват мъртъвците, докато си жив. Трябва да живееш и да бъдеш щастлив, мислеше той. 20 -то римско, една сутрин полковник Адолф Берг когато Пиер познаваше, както познаваше всички в Москва и Петербург, дойде при него в чистичък, нов новеничък мундир и с напомадени и причесани напред коси над слепите очи, тъй както се причесваше цар Александър Павлович. Току-що бях у графинята, вашата съпруга, и съм много нещастен, че молбата ми не можа да бъде изпълнена. Надявам се, графе, че при вас ще бъда по-щастлив, рече той, като се усмихваше. Какво обичате, полковник? Аз съм на вашите услуги. Сега, графе, аз вече съвсем се наредих в новото си жилище, каза Берг, като очевидно знаеше, че на всеки му трябваше да бъде приятно да чуе това и за той исках да уредя тъй една малка вечер за моите и на съпругата ми познати. Той се усмихна още по-приятно. Исках да помоля графинята и вас да ми направите честа, да заповядате у нас на чашка чай и на вечеря само че графиня Елена Василевна, смятайки унизително за себе си обществото на някакви си бърговци, можа да има жестокостта да откаже на такава покана. Берг толкова ясно обясни защо желая да събере от тях малко и добро общество и защо това ще му бъде приятно, и защо той скъпи парите си за игра на карти и за други лоши работи, но за добро общество е готов и да се охарчи, че Пиер не можа да откаже и обеща да отиде. Само не късно, графе, ако смея да ви помоля. Към 8 без 10, осмелявам се да ви помоля. Ще съставим партия за карти, нашият генерал ще бъде. Той е много разположен към мене. Ще вечеряме, графе. Та моля ви се. Въпреки навика си да закъснява, тая вечер, вместо в 8 без 10 пиер, пристигнал Бергови в 8 без четвърт. Бергови нагласили каквото трябваше за вечерта, бяха вече готови да приемат гостите. Берг седеше с жена си в новия, чист светъл, украсен с бюстчета и картинки и нови мебели кабинет. В новичък, закопчан, мундир той седеше до жена си, обяснявайки и, че винаги можеш и трябва да имаш познанства с хора, които са по-високостоящи от тебе, защото само тогава познанствата са приятни. Ще освоиш от тях нещо, можеш да помолиш за нещо. Ето. Виж как живях аз, когато бях в първите офицерски чинове. Берг смяташе живота си не по години, а по височайшите награди, другарите ми сега са още нищо, а аз чакам ваканция за полкови командир. Имам щастието да бъда ваш мъж. Той стана и целуна ръка на Вера, но докато стигне до нея, оправи обърнатия ъгъл на килима. И как придобих това? Главно с умението да избирам познатите си. От само себе си се разбира, че трябва да бъдеш добродетелен и грижовен. Берг се усмихна със съзнанието за превъзходството си над слабата жена и млъкна, като помисли, че все пак тая мила негова съпруга е слаба жена, която не може да проумее всичко, съставляващо достоинството на мъжа. Ейн Ман Зосеин. В същото време и Вера се усмихна със съзнанието за своето превъзходство над добродетелния, добър съпруг, който според Вера все пак погрешно, както всички мъже, разбираше живота съдейки по своята жена, Берг смяташе всички жени слаби и глупави. Вера, съдейки по своя мъж и разширявайки това убеждение за всички, мислеше, че всички мъже приписват само на себе си разума, а в същото време не разбират нищо и са горди и егоисти. Да бъдеш мъж, Берг стана, прегърна предпазливо жена си, за да не измачка дантелената пелеринка, за която бе платил скъпо и я целуна по средата на устните само едно нещо. Да нямаме много скоро деца, каза той понесъзнавана от него асоциация на мислите. Да, отговори Вера. Аз съвсем не желая това. Трябва да се живее за обществото. Точно с такава беше княгиня Юсупова, рече Берг с щастлива и добра усмивка, като посочи пелеринката. В това време доложиха за пристигането на граф Безухов. Двамата съпрузи се спогледаха със самодоволна усмивка, като всеки приписваше на себе си честа на това посещение. Ето какво значи да умееш да завързваш познанства, помисли Берг. Ето какво значи да умееш да се държиш. Само, моля ти се, когато аз занимавам гостите, рече Вера. Не ме пресичай, защото аз зная с какво да занимавам всеки го и в кое общество, какво трябва да се говори. Берг също се усмихна. Не може. Понякога с мъжете разговорът трябва да бъде мъжки рече той. Пьер бе прият в новичкия салон, в който никъде не можеше да се седне, без да се наруши симетрията, чистотата и редът. И за и беше твърде разбираемо и не чудно, че Берг великодушно предлагаше да се наруши симетрията на креслата или на дивана за скъпия гостенин. И тъй като в това отношение той сам беше, както се виждаше, в болезнена нерешителност, предложи гостенинът да реши въпроса. Пьер дръпна един стол към себе си и разбърка симетрията. И веднага Берг и Вера започнаха вечерта, като се прекъсваха един друг и занимаваха гостенина. Решила по свое разбиране, че Пиер трябва да бъде занимаван с разговор за френското посолство, Вера почна веднага такъв разговор. Берг, който реши, че е необходим и мъжки разговор, прекъсна жена си като засегна въпроса за война с Австрия, изкочи неволно от общия разговор на личните си съображения по предложенията, които му бяха направени, за участие в австрийската война и за причините, по които не бе приел предложенията. Въпреки, че разговорът бе доста несвързан и че Вера се ядосваше от вмесването на мъжкия елемент, двамата съпрузи чувствуваха с удоволствие, че макар да имаше само един гостенин. Вечерта почна много добре, и че вечерта, като две капки вода, приличаше на всяка друга вечер с разговорите, чая и запалените свещи. Скоро пристигна Борис, стар другар на Берг. Той се отнасяше към Берг и Вера с известна сянка на превъзходство и покровителство. След Борис дойде една дама с един полковник, след това самият генерал, след това Ростови и вечерта вече съвсем несъмнено за прилича на всички вечери. Берг и Вера не можеха да сдържат радостните си усмивки, като виждаха и чуваха това движение в салона, несвързаната глъчка, шумоленето на роклите и поклоните. Всичко беше както всички други, особено генералът, който похвали квартирката, потупа берг по рамото и с бащинска безцеремонност разпореди да сложат масата за игра на бостон. Генералът приседна до граф Иля Андрейч, като при най-знатен от гостите след него. Старчетата са старчета, младите с млади, Домакинята до масата за чай, на която имаше съвсем същите като на вечерта опанини сладкиши в сребърна кошничка. Всичко беше съвсем същото, както от другите.